Две. Мургавият, жилест, як като вековен дъб немец гледаше през прозореца. Ниският и закръглен като буре Борис Ласкин с шумно сумте не пиеше бира, а на лицето му бе изписана сложна гримаса, изразяваща, от една страна, удоволствието, с което къпе дебелите си устни в халбата, а от друга, отчаянието, което бе дошъл да сподели с Хершилер. Значи, вие смятате, Борис, че всичко е свършено? Тихо попита немецът. Да, с тази пратка от стоката. А имате ли хора, които ще ни докарат следващата? За сега нямам. Борис, откъде научихте за катастрофата? От вестниците. И какво мислите? Очевидно е била причинена от бомба. А кой я е сложил? Същите хора, които убиха Тузик. Логично. Но как се е озовала тази бомба в самолета? Лепнали са я за корпуса, докато Курт се е мотал насам натам. А сега ме изслушайте внимателно, Борис, защото аз имам по-пълна и по-интересна информация. Полицията се занимава с катастрофата от едно денонощие и вече е стигнала до някои заключения. Експлозията е станала вътре в самолета, разбирате ли? И до този момент са открити останките само на трима души, двама мъже и една жена. Лариса. Шумно издиша Борис. Да. Напълно са идентифицирани двама, Колбина и нашият Курт. Отломките на самолета и труповете са били пръснати на сравнително ограничен периметр, което предполага, че ако в самолета е имало и други хора, телата им щяха да бъдат открити. И най-важното, намерени са части от метален съд, който със сигурност може да е бил касетата с плутония. Но в радиус няколко километра от мястото не са открити следи от радиация, по-висока от съществуващата в природата. Какво? Да, Борис, така е, в самолета не е имало плутоний. А това означава, че някой от нашите приятели води нечестна игра. Как мислите, кой би могъл да е? Ласкин твърде енергично свира мене, при което разплиска бирата си. Впрочем, вие направихте ли онова, за което ви бях помолил? За какво сте ме молили? За антропометричните характеристики на онези, които трябваше да дойдат при нас, господин Лисовски, господин Месхиев и господин Бобров, нали така? Да, кимна Ласкин, всичко е направено. Дори имаме снимките на Лисовски и Месхиев. От тези трима мъже двама работят срещу нас. Надявам се, разбирате какво ни заплашва. Естествено. Следователно ще оставите за известно време бирата и ще се приберете вкъщи, за да обмислите и ми предложите някакъв вариант за действия. И не губете време. Имам чувството, че над главите ни вече се събират буреносни облаци. И не забравяйте, че при всички случаи първата мълния ще се стовари върху вашата глава. 3. С помощта на заместник главния прокурор и стария си приятел Костя Меркулов Турецки се умя да вдигне на крак целия отдел за взаимодействие с полициите в чужбина при Главно управление за борба с организираната престъпност на Руската федерация. Лично началникът на отдела загуби почти цял ден, за да свърже Турецки с заместник началника на немската криминална полиция Клаус Фондиц, който при разговора по телефона създаде впечатление у Александър Борисович на непринуден и весел човек. И така, какво искате, Александър? Попита той на доста добър руски език. Турецки не пропусна да му направи комплимент по този повод. Клаус се позасмя. За това трябва да благодаря на вашите клиенти, тук те са твърде. Как да се изразя? Твърде много, да. За сега ме интересува само един. Кой? Искам да ви предупредя, Клаус, че той не фигурира във вашите картотеки. Сега за първи път е минал границата. Кога? Преди два. Или вече три дни. Легално ли? Че как иначе? Очуди се Турецки. О, Александър, от Полша има цял трафик с определена такса на човек. Нима. Да. Небрежност, ще кажете, нали? Това е отплатата за спокойния ни живот. Нека да ти кажа името му. Клаус, Бобров. Бобров, внимателно повтори Фондиц. А малкото му име е Геннадий. Записвам, каза немецът. И какво да правим с него? Задръжте го на всяка цена и не го пускайте, докато не пристигна. Може би ще бъде по-просто твоите момчета да го арестуват, когато дойдат? Предпазливо попита Фондиц. А ние ще помагаме. Клаус, няма никакъв проблем, ако ставаше дума за обикновен престъпник. Но той е твърде опасен.
Сега ще ти изпратя по факса неговата снимка, а после ме питай каквото поискаш, съгласен ли си? Гуд, кратко отговори немецът. Докато чакаше, Александър Борисович разсеяно търкаляше моливите по бюрото си. Общо взето, всичко вървеше добре, като се изключи сериозното провинение на Марк Майер. Имената и външните белези на убийците на Тузик и Колбин бяха вече известни, така че работата по делото бе почти приключена. В момента Олег Величко се занимаваше с дебеловратите сектанти, арестувани в нощния клуб. При всички случаи рано или късно те щяха да кажат какво са предали чрез секача за Лисовски. Макар че като се вземе под внимание към какво така упорито се бяха стремили, не е трудно да се досети човек. Но ако са предали на Марк откраднатия от завода Плутоний, защо той е заминал с него в чужбина? Вероятно не е имал възможност да се отърве от така наречените си съучастници, но той можеше просто да се обади, че стоката е при него. И тогава щяха да намерят начин да арестуват и тримата още на аерогарата. А може би пък е искал да стигне до края на престъпната верига и да открие кой е купувачът. Добре би било, но каква полза? Ако е немец, така или иначе няма да могат да го арестуват. Когато изпращаше на Фондиц снимката на Марк, Турецки отбеляза в единия ъгъл истинското име и длъжността на капитана от криминалната милиция, за да не го застрелят в разгара на някоя гонитба. Руските емигранти доста бяха дотегнали на немците, които и без това си имаха главоболия с собствените престъпници. Човек можеше да ги разбере. Телефонът иззвъня след един час. Фондице. Слушам ви внимателно. И много добре, че ме слушате внимателно. Господинът, който ви интересува, е пристигнал в Берлин с още двама мъже. Лисовски. Месхиев, който е от Кавказ. Да, да. Посрещнала ги една дама. После са прекарали две денонощия в хотел Бергхаус. Четиримата. Вчера са заминали с влак за Хановер. Там на спортния аеродром ги е чакал самолет. Самолетът. Александър е катастрофирал. Какво? Не се тревожи, Александър. В самолета е имало само трима души. Жената, пилотът и третият, както за сега се предполага, е бил Месхиев. Самолетът е бил взривен. Не ти ли изглежда странно това? Дори много странно. Може би човекът, който те интересува, вече не е съвсем твой човек? Трудно ми е да го повярвам, Клаус, но при всички случаи Бобров трябва да бъде намерен. Сега ще ти изпратя по факса едно интересно предложение. Турецки отчетливо написа с черен фломастер краткото си послание и го изпрати по факса на бонския номер на Фондиц. Той го прочета и полушеговито, полурастревожено каза. Сега вече разбирам, Александър. Ти си най-големият мафиот в Москва. Искаш да насъскаш срещу мен нашите специални служби, та после никой да не пречи на вашите момчета, прав ли съм? До някъде, Клаус, тъжно се усмихна в телефонната слушалка турецки. Бях забравил, че има до някъде, Александър, печално призна Фондик. А това значи, че в думите ти има известна истина, макар че всъщност. Ще изпълня молбата ти, Александър. Благодаря. 4. От известно време турецки си мислеше, че все пак трябва да се прибере вкъщи и да се наспи, защото нито с усилие на волята си, нито с кофеина можеше да се пребори с тежката умора и мрачното настроение. В този миг продължително иззвъня директният телефон. Ох, тай работа! Няма свършване! Но виж, следователят турецки може и да свърши 20 години по-рано от това напрежение. Подмами го мисълта, че може да го търсят от къщи, тъй като звънеше директният телефон. Турецки, слушам. Привет, Саша, как си? Да не те откъсвам от някоя спешна работа? Унило и с неудоволствие турецки разбра, че се обажда банкерът Сергей Бибарцев, чийто глас позна едва след известни усилия. Здравей, Серега, да не се е случило нещо? Абе имам да ти казвам някои работи, но не се обаждам само за това. Искам да те поканя на сауна, да се понапарим, какво ще кажеш? Турецки се обърка. Ей така, по средата на седмицата? Защо не? Когато човек е в стресово състояние, трябва да се отърси от него. Но аз не съм подготвен. Нямам нито хавлия, нито чехли. Спокойно, всичко има. Да пращам ли колата? Изпрати я, съгласи се турецки. Защото просто не ми се тръгва. Бибарцев се оказа прав, сауната и прохладният басейн превърнаха тежката преумора в приятна отпадналост.
Турецки бе отказал обилната вечеря и студената водка, смяташе да вечеря вкъщи, с семейството си, тъй като започваха вече да му се сърдят. Затова на масата бяха сервирани само бира, ядки и раци. Е, благодаря ти, Серьога, с искрена признателност, каза Турецки и вдигна халбата си. Смятай, че вече си ме релаксирал и можем да поговорим по работа. Извинявай, Саша, че пак ще те занимавам с проблемите си, но нали знаеш, че винаги човек се обръща към онзи, който вече веднъж му е помогнал. Но аз с какво съм ти помогнал? Учуди се Турецки. Направи го нашият млад приятел. Така че него трябваше да поканиш на сауна за благодарност. А защо не? Оживи се Бибарцев. Хайде да го извикаме. Няма да може, в командировка е. Жалко. Та ето за какво исках да те помоля, Саша. Искам пак да ми намериш някой енергичен и оправен човек. Защо? Всичко наред ли е с сина ти? Седик ли? Слава Богу! Сега той ми помага, взе си за известно време отпуска от колежа. Отпуска ли? И за какво? Не за какво, а защо? Защото иска да изчака цялата тая шумотевица с сектата да отзвучи. Разбираш ли, неприятно му е, че там много хора знаят за посещенията му в тази секта и ще започнат клюки, ще се лепне полицията. Ясно. Извинявай, че те прекъснах, разказвай по-нататък. Трябва ми човек, запознат с спецификата на нашата работа, който да се помотае из банката, да огледа едно друго, да се ориентира, така да се каже, какво е положението. Защо, да няма нещо гнило? Абе на езика на програмистите бих го нарекал вирус. Някой тайно източва парите ни и си ги превежда другаде. Къде? Ако знаех къде, щях да знам вече името на вируса. И много ли е източил? Зависи от каква гледна точка се преценява, но доста, 300. Какво 300? 300 000 долара. Имам предвид един такъв специалист с широка квалификация, ще го попитам дали ще се справи. Но бих те помолил да му дадеш някакво възнаграждение, да речем, по граждански договор или както ти бъде по-удобно. Не защото изпитвам към тебе някаква класова омраза, а просто защото моят специалист е пенсионер и една хилядарка отгоре ще му бъде добре дошла. Няма проблем, Саша. Когато мълчаливият шофьор го докара пред входа на кооперацията, Турецки почти спеше, но с последни усилия на волята си прогони съня, за да пообщува поне един час с семейството си. Част трета. Когато имаш пред себе си два пътя, избери онзи, който води към смъртта. Бушидо, глава първа, в къмпинг Домино, 1. Доверчиво, нежно и в същото време малко агресивно Кристина Шилер се отдаде на Марк Майер през втората нощ от пребиваването им в мотела на къмпинг Домино. Но преди това се случиха много други събития. След като скочиха от влака, те отидоха в уединената ферма, купиха от мрачния неразговорлив собственик малко хляб и мляко и се подкрепиха. После го разпитаха в околностите на кой град се намират и на колко километра е най-близкото населено място. Намръщеният и неприветлив бюргер, който ги бе помислил за някакви разхайтени панкари, им обясни, че най-близката аптека, където могат да си купят презервативи, се намира на 15 км в един туристически комплекс с пошлото име Домино. А по-наблизо има само ферми като неговата, където безделници, подобни на тях, могат да намерят само парче хляб, и то срещу добро заплащане. Поразвеселени от неговото отношение, Марк и Кристина си тръгнаха и скоро излязоха на широкото право шосе през полето. През първия половин час се опитаха да спрат някоя кола. Но шофьорите на камиони и собствениците на частни превозни средства ги отминаваха, защото бяха наплашени от публикациите по вестниците, че цялата страна е залята от вълна на насилие, което било неизбежната цена за обединяването на двете Германии. Отчаяни, че никой няма да ги вземе на автостоп, Марк и Кристина тръгнаха по банкета на шосето. По някое време по насрещното платно се зададе Volkswagen, който се движеше не особено бързо. Когато ги наближи, той съвсем намали скоростта си. Марк тревожно хвана Кристина за ръка. Какво има? Попита девойката. Марк и посочи с глава бавно минаващата по край тях кола. Защо спира? Да не е твой познат? Тя се позагледа. Не. Странно. Фолксвагенът отмина, без да спре, и после бързо започна да се отдалечава. Те продължиха да крачат напред.
Но след няколко минути Фолксвагенът отново се появи, този път от към тяхната страна, по-зад мина ги спря до банкета. Задната врата се отвори. Когато се изравниха с колата, Марк надникна в купето с напрегнато внимание. На волана седеше румен и охранен мъж с очила, който им се усмихваше. «Добър ден!» Весело подвикна дебеланкото. «Заповядайте, качете се!» Марк се притесни, но Кристина съвсем спокойно се качи и се разположи на меката кадифена седелка, така че той бе принуден да последва примери. «За къде сте тръгнали?» Попита мъжът. «Към къмпинга», отговори Кристина. «Аз ще ви откарам», кимна той. «А колко трябва да ви платим?» Поинтересува се Марк. «Николко?» «Странно», промърмори Марк. «Защо, много ли ви се иска да платите?» «Не, просто аз съм от Одеса». Добродушният Шишко понамръщи чело, опитвайки се да си спомни какво значи това Одеса, но не можа и решил, че няма смисъл да си блъска главата, се обърна към Кристина. «Много оригинално сватбено пътешествие сте си измислили. Девойката се изкиска. Ние не сме женени. Дори не сме сгодени. Но защо?» Искрено се изненада и огорчи дебеланкото. От възмущение дори поспря колата, за да се обърне назад и да ги погледне. «Значи бихте искали да сме женени?» На свой ред се изненада Кристина. «Точно това трябва да направите!» Горещо възкликна мъжът. «Така ли? Ами ако моят спътник е вече женен и си има съпруга?» «Да, ако имам жена!» Малко свъдливо се обади Марк. «Ще трябва да се разведете», съвсем сериозно заяви дебеланкото. «Браво бе!» Промърмори Марк, а после попита, «И защо смятате така?» «Защото сте чудесна двойка». Марк и Кристина се спогледаха, недоумявайки какво да отговорят. Междувременно бяха минали по край рекламната табела, която канеше автотуристите в модерния и удобен къмпинг Домино, а след минута вдясно от шосето се появиха ниски постройки, облицовани с черно-бели ромбове. Добродушният Чичко спря колата пред входа на администрацията. «Много ви благодарим», каза Кристина, освобождавайки се от меките прегръдки на седелката. Марк повтори като ехо думите и на благодарност. «Сигурно ме смятате за някакъв стар, изкофял чудак». «Да, да», обади се дебеланкото. «Но не дайте да мислите така. Аз цял живот се занимавам с рекламна фотография и цял живот подбирам хубави двойки. Но за първи път виждам такова идеално съчетание». «Да, за първи път виждам нещо подобно, аз, Олгерт Браун». При тези думи той натисна гъста и колата полетя, оставяйки след себе си черни следи от гуми и облача от работени газове. 2. Марк и Кристина дълго гледаха след своя познат, а после влязоха в администрацията да си ангажират стаи. Оказа се, че през този мъртъв сезон това не е проблем. И сякаш косвено да потвърди думите на фотографа Браун, регистраторът ги посрещна с широка усмивка и без излишни формалности ги настани заедно в едно бунгало, при което щеше да пропусне дори да им поиска пари за предплата. Добре, че Кристина го подсети. Съвсем миниатюрната на пръв поглед къщичка вътре се оказа доста просторна. Имаше телевизор, телефон, хладилник, климатична инсталация, малък кухненски бокс и баня. Докато бавно се събличаше, Марк си мислеше с какво удоволствие би заменил московския апартамент за такова самостоятелно жилище. Разбира се, ако апартаментът си беше негов и ако се намереше някой луд, който би заменил това тихо кътче в Германия с мръсната и небезопасна за живеене руска столица. А през това време Кристина захвърли късото си яке на един фотоайл и се изправи пред огледалото. «Геннадий, ела при мене. Искам да проверя дали думите на оня симпатичен дядка имат някакво основание. Хайде и ти, Кристина, също като децата си. Но все пак отиде». Двамата критично впериха погледи в отраженията си. Висок блондин с мъжествено лице и сиви очи, но без стоманен оттенък, и брюнетка, по-ниска с половин глава от него, с кестеняви бадемови очи, с кулесто лице, матова, свежа кожа и пухкави розови устни, готови всеки миг да се усмихнат. «И прав ли е дядката, а?» Попита Марк с учтив интерес. Тя веднага усети фалша в гласа му и въздъхна. «Мъжката тъпотия е интернационално явление». «Ти си красива», убедено каза Марк. «Така ли? Но съм и умна. А ти смяташ, че това е недостатък, нали?» «Ще видим», дипломатично отговори той. «И все пак си мисля, че Хер Браун е прав. Знаеш ли защо?»
Ти не си чисто северен тип, а аз не съм съвсем източен. Помежду ни има нещо общо, разбрали? Да. Може ли да пусна телевизора? Смешен въпрос. Да не е мой. Но ти плати за бунгалото. А ти ме защити от ония там. Това са несъпоставими неща. Тя бързо се обърна и пристъпи към него. А за тези думи ще те накажа с целувка. И наистина го целуна, като се присмиваше на смущението му. После порови в джобовете си и като намери пари, каза. Ти гледай телевизия, а аз ще ида да потърся нещо за вечеря. Вземи и моите, предложи Марк. Колко имаш? 100 марки. Пази си ги за крайен случай. Тя излезе, а Марк известно време гледа след нея, после се сепна, я по-добре мисли какво ще правиш по-нататък. Но не можа да изпълни решението си. В съзнанието му се въртяха спомени за момичетата, с които се бе срещал в Русия. Рядко се случваше някой от тях да отблъсне ленивите му домогвания. След това пък настъпваше най-неприятното за един свободолюбив мъж, за какъвто се смяташе той. Явно партньорките му преувеличаваха своята значимост за него и започваха да претендират за брак или се стремяха по някакъв друг начин да упражняват над него въображаемата си власт. Сега Марк чувстваше, че наистина харесва на Кристина, но хубавата немкиня с бадемови очи не му даваше никакви аванси, за да го подмами в леглото. Вместо да се замисли как да изпълни задачата, която си бе поставил с идването си в Германия, той си представяше лицето на девойката, ръцете, бедрата, припомняше си, дори отново изживяваше сцената с целувката. По едно време включи телевизора, надявайки се чрез разнообразните програми на многобройните канали да се освободи от тези несериозни мисли. По един от местните канали тъкмо предаваха новините. Марк разсеяно слушаше и гледаше репортажите за проблемите, с които сега се сблъскват немците, но някаква картина привлече вниманието му и той седна по-близо до екрана, като увеличи звука. Предаваха видеоматериали за самолетната катастрофа, станала недалече от Хановер. На фона на разпилените по голата земя въглени отломки репортерът разказваше, че по необяснима причина се е взривил във въздуха частен самолет Чесна, с бордови номер Еди Койси, собственост на Курт Вайсмюлер. Според получената информация, освен пилота на борда е имало двама пътници, мъж и жена от руски произход. Директорът на спортния аеродром, откъдето е излетяла Чесната, твърди, че е трябвало да лети още един руснак, но в последния момент той се е качил в черна лека кола и е заминал в неизвестна посока. Полицаите, занимаващи се с това произшествие, имат основание да смятат, че в самолета е била поставена бомба. На екрана се появиха кадри от други катастрофи, но Марк вече не им обръщаше внимание. Отначало само машинално констатира, че Лисовски ги бе излъгал и бе убил всички, от които бе имал възможност да се отърве. И чак след това осъзна, че този хитър страхливец е подготвил същата участ и за него. Само по една случайност, благодарение на Кристина, той се бе спасил. 3. Тихо хлопна входната врата. Марк бавно се обърна. На прага стоеше Кристина, притиснала до гърдите си големи кесии с продукти. Очите им се срещнаха и тя попита. Какво ти е? Марк преглътна и отговори с дрезгав глас. Гледах новините. Нещо лошо ли? Не, за мен не особено. Тя обаче усети, че той наистина е разстроен. Ще поприказваме по време на вечерята. Изчакай една минута. След картофената салата, селските наденички и киселото зеле девойката постави на масата бутилка вино. Трябва да полеем нашето запознанство, не си ли съгласен? Естествено, че трябва, потвърди Марк. И така, ти се казваш Геннадий и си гангстер, нали? Марк се усмихна. Очевидно, да. Аз съм Кристина Шилер и съм на 23 години. Не може да бъде. Възкликна той. Защо? Изглеждаш на не повече от 18. Не мисли, че ти правя комплимент. Аз поначало не съм по комплиментите. Какво самочувствие? Я кажи, у вас всички гангстери ли знаят така добре чужди езици? Не. А тебе защо не те е страх да вечеряш насаме с един руски гангстер? Защото нямаш вид на руски гангстер. Външността лъже. Кажи тогава, според теб каква е моята професия? Ами мислех си, че ти си още ученичка или следваш. О, не, аз съм журналистка на свободна практика и пиша скандални очерци. Може би ще пиша за руската мафия в Германия. Значи за мене, така ли?
За тебе ще пиша малко и без да споменавам името ти, защото ми харесваш и освен това ме спаси от голяма беда. Каква беда? Нали каза, че онези мъже са изпратени от баща ти? Точно там е бедата. Той ще ме заключи между четири стени и ще ме кара да пиша само за изкуство. Мисля, че аз, ако бях твой баща, никога нямаше да ти позволя да се занимаваш с скандални истории. Тя свира мене. Очевидно е трябвало да се родя момче. Колко често дават новинарски емисии у вас? На всеки час. Не успя ли да ги изгледаш одеве? Сега ще ги гледаме заедно, но най-напред искам да ми отговориш на един въпрос. На железопътния насип ти ми каза, че жената, с която пътувах, често е идвала при баща ти. Вярно ли е? Разбира се. Защо ще те лъжа? В такъв случай трябва спешно да се срещна с баща ти. Той в Мюнхен ли живее? Не. Всъщност, нашата къща е недалеч от тук, върнаха я на баща ми едва преди няколко години. А в Мюнхен той си върти бизнеса заедно с най-различни мошеници. Сега аз се числя сред тях. Не се съмнявам. Добре, ще ти помогна да се видиш час по-скоро с моето татенце. А после ще опишеш всичко надълго и на широко в някой шпигел, нали? Ако темата си заслужава, непременно. Ами ако от твоята публикация пострада баща ти? Не бой се, няма. Отряза го Кристина. Ти си знаеш най-добре. А сега нека пием за твое здраве, защото аз съм сред живите благодарение на теб. Така ли? И каква ми е заслугата? Заслугата ти е, че скочи от онзи проклет влак. После седнаха да гледат новините. Когато отново дойде ред на репортажа за въздушната катастрофа, Марк тихо взе да коментира случилото се и да разказва на Кристина онова, което не беше известно на журналистите. Но към края на репортажа той внезапно млъкна. Цитирайки говорителя на спецслужбите, репортерът каза, че има вероятност самолетът да е бил взривен точно от онези членове на руската мафия, които е трябвало да летят заедно с загиналите, и затова в момента се установява кой и под какво име е пристигнал в Германия заедно с жертвите на престъпното деяние. Марк реши, че ще се наложи да даде някакви обяснения на Кристина и по този въпрос, но тя се оказа доста съобразителна. Значи скоро ще почнат да те издирват, така ли? Той кимна. И значи, ако не бях аз, ти щеше да отидеш в Хановер и да се качиш на онзи самолет, така ли? Той отново кимна. Сега разбрали, че аз съм ти талисманът? Той обхвана с ръце лицето и дълго я целува по прохладните пухкави бузи. След малко, потискайки възбудата, тя се отдръпна с дълбока въздишка и го попита. Да не би освен гангстер ти да си и някакъв особняк, а? В отговор Марк само се засмя, защото си спомни, че същото обвинение му отправи и дъщерята на копитото, макар и при малко по-различни обстоятелства. Слушай сега какво ще ти кажа, решително поде Кристина, в тоя затънтен край никой няма да те търси. Утре сутринта аз ще отида да взема кола, за да те откарам в Мюнхен. Но откъде ще я вземеш? От къщи. Ще взема назаем татковата кола. Тази нощ спаха на широкото легло, но под различни одеяла. И двамата бяха твърде уморени, а освен това Кристина трябваше да стане много рано, за да има време да докара колата. Марк предложи да я придружи, но тя успя да му внуши, че това няма да е хич разумно, след което заспа безгрижно. А той сънува, че седи и се поти пред своя началник Иван Иванович Токарев, който му се кара, задето е изтървал крадлата от нощния клуб Петте звезди. Глава 2. Двама индианци под едно одеяло. 1. Измина още един с нищо незабележителен ден, който Марк прекара в самота и скука. Макар безделието му да бе принудително, той все пак изпитваше известни угризения. Знаеше, че има за какво да бъде недоволен от себе си, не бе прозрял плановете на Лисовски и в крайна сметка го бе изтървал. Марк редовно гледаше новинарските емисии, но вчерашното събитие на деня днес не представляваше интерес за акулите на ефира, а водеща новина вече бе грандиозният сблъсък между неофашисти и емигранти от Източна Европа, в който имаше жертви и от двете страни. За катастрофата на Чесната споменаха бегло, без да се спират върху въпроса за евентуалните виновници, а още по-малко пък, да цитират имена. Но това не успокои Марк, защото той знаеше, че нито една полиция по света не дава на журналистите оперативна информация. Само вестникарите, тези настървени хищници, губят своя интерес към събитието, докато мъжете в униформа продължават тихо и педантично да ровят. И нищо чудно да изровят нещо.
При вечер пристигна Кристина с малка бяла Хонда седан, остави я на паркинга и влезе в бунгалото. Как прекара днес, Геннадий? Не си ли доведе някоя фройлайн от съседното бунгало? Не бих си довел, дори там да е отседнала неземна хубавица. А как мина при теб? Всичко е окей. Вече имам кола и пари, а татко все още е в Мюнхен, така че не ми се наложи да давам неприятни обяснения. Слушай, а може ли да ти викам за по-кратко, Ген? Може, разбира се. Донесох ти вестници. Подвикна тя от банята. Виж дали не пише нещо за тебе. Току виж се наложило да те карам в багажника, пък при седаните той никак не е просторен. Благодаря. Във вестниците нямаше нищо ново, освен че по липса на някаква ценна информация пишещото братство бе съчинило толкова версии, че за тяхната разработка би се наложило Интерпол да мобилизира всичките си кадри. След вечеря Кристина мило и възпитано се прозя, а после каза: Ген, не ти ли се стори, че миналата нощ бе доста студено? Ме. Неопределено измуча Марк, досещайки се на къде бие. Знаеш ли, има една поговорка, двама индианци под две одеяла може да замръзнат, но двама под едно, никога. Не съм я чувал, но индианците навярно са умни хора, усмихна се Марк. Трябва да проверим, нали? Щом трябва, съгласи се Марк. С необичайно, макар и леко вълнение той провери дали е заключена външната врата и не гори ли електрическата печка. През това време Кристина бе съблякла хавлията и скрита под мекото одеяло, мълчаливо го следеше с очи. С известно стеснение Марк се съблече и посегна да загаси аплика, хвърлящ матова светлина. Не дай! Спря го девойката. Искам да виждам всичко. Кое всичко? Измънка смутен Марк. Я идвай тука, дивак такъв. Защото ей сега ще настръхнеш от студ и кожата ти ще стане като на кокошка. Той легна до нея и усети, че стъпалата му наистина бяха премръзнали. Чувстваше се някак сковано, защото внимаваше да не докосва девойката с студените си крака. Страх ли те е от мен? Закачливо попита тя. Защо? Не ме е страх. Тогава ела по-близо, не оставяй другия индианец да замръзва. Ама и аз какви ги върша, като че ми е за пръв път. Ядно си помисли Марк и се разположи по-удобно. А после, без да си говорят, те едновременно се обърнаха един към друг. Две. Кристина го гледаше така, както гледат само влюбените жени, преди да се хвърлят в прегръдките на любимия. Колкото и да е опитна, една проститутка, например, не би могла да имитира такъв поглед. Радост и закачливост, пала възторг и смущение излъчваха тези големи бадемови очи. Отначало Марк се постресна от този поглед, а после си помисли, изпълнен с щастие, колко е хубаво, че не съм женен. Аз не мога да се целувам по-немски, пошепна той. И аз също. Хайде да се научим. Отначало Марк лекичко докосна с устни нейните, с намерение да не бърза, а така, леко и нежно. Но когато устните им се срещнаха, сякаш помежду им прескочи някаква искра, буйно се разгоря и пламна огън, който до този миг кротко си бе проправил път в техните сърца. Ох! Изведнъж тихо простена Кристина. Какво има? Разтревожи се Марк. Ударената устна. Но ти ме целувай. Абе усетих аз вкус на кръв, но реших, че това е от престараването ни. Засмя се той. Не говори. Прекъсна го Кристина и устреми към него крехкото си красиво тяло, като същевременно изрита одеялото към края на леглото. Когато Марк проникна в нея, тя замря, сякаш пронизана от силна болка, но след миг вкопчи пръсти в широките му рамене и се притисна до него. Отначало той се страхуваше, че ако се отпусне върху нея с цялата си тежест, ще я смаже, но после, забравил за всичко, взе да й шепне в ухото галевни думи на руски. По някое време се опомняше и млъкваше, защото тя не можеше да го разбере. Но през страстните си стенания Кристина бърбореше. Говори ми. Говори. Това го разбирам. Те дълго потръпваха в сладостни конвулсии, а после лежаха изтощени един до друг и прохладният въздух на слабо отоплената стая нежно обвяваше разгорещените им тела. Много е лошо, че си гангстер, неочаквано проговори Кристина. Лошо ли? За кого? За мене. И за тебе. И знаеш ли защо? Навярно не. Защото искам да останеш тук, при мен, за цял живот. Може би още не е късно, ако отутре престанеш да си гангстер. Аз не съм точно гангстер. Искаш да кажеш, че няма да те пратят в затвора?
Мисля, че няма. А имаш ли си момиче в Русия? Не. А ти имаш ли си приятел? Имах няколко връзки в миналото, но съвсем епизодични. И нито една от тях не е била толкова красива, колкото е с теб. Наистина? Възкликна тя, забелязала на смешливата му гримаса. Радвам се, че ти харесвам, но аз съм беден, призна Марк. А бедността е в състояние да заличи и най-силната любов. Ти си беден у вас, в Русия. А тук аз ще ти помогна да печелиш добре. Най-важното е, че владееш езика. Какво пък, помисли си Марк, може и наистина да взема да остана, поне няма да гледам ония мутри, както бандитските, така и началническите. Само че най-напред трябва да си свърши работата. 3. Кристина беше от онзи тип жени, които имат нужда след любовните наслади непременно да побъбрят. Марк си бе отпочинал и затова имаше сили и търпение да я слуша, и дори от време на време да поддържа разговора с някоя кратка реплика. След като описа най-подробно и картинно колко хубаво ще си живеят двамата, когато Марк изостави опасния си занаят, Кристина неочаквано се сепна. Но защо ли говоря всичко това? Може би аз изобщо не ти харесвам? И трябва да ми кажеш честно, ако е така. Кристина, нима не почувства? Защо държиш да ти обяснявам с думи? Да, прав си, след известен размисъл отговори тя. Начинът, по който ти ме люби, е по-красноречив от всички думи на света. И ми се ще да изживее още веднъж това. Още сега, веднага ли? С шеговита сериозност, попита Марк. Не. Засмя се тя. Не днес, защото ще ми се пръсне сърцето. Ти си безподобен. Впрочем, знаеш ли, че аз бях близка с един руснак? Отдавна, още в началото на зимата. Руснак ли? И той ли беше гангстер? Не, но мисля, че не беше по-свестен. О, изобщо не бих могла да го сравнявам с теб. Усети се тя. А с някой истински, тъп гангстер, макар че всъщност той не беше тъп. И къде го намери? Попита Марк, като усети лек пристъп на ревност. Ах, няма да повярваш. Заради моята любознателност едва не попаднах в лудница. Шпигел ми поръча статия за различните източни секти, които напоследък доста се нароиха у нас. Разните му там кришнари и тем подобни са вече известни и не будят никакъв интерес у читателя. Реших да проуча най-модерната, пътят на истината. Знам я. И при нас имаше филиал. Сериозни момчета. Съгласна съм с теб. И така, за да я проуча по-добре, аз отидох в сектата не като репортер, а като послушница. Четях писанията на учителя като постех, изобщо върших всичко, каквото трябваше, докато един ден ми писна. Не открих нищо кой знае колко ново, оригинално, всичко беше някаква смес от будизъм и християнство. Но не можех да я напусна, оказа се доста по-трудно, отколкото си представях. Именно там срещнах този младеж. Имаше европейско име, Едуард. И той беше такъв здравеняк като тебе, само дето не беше толкова хубав. Смутено проточи Марк. И неочаквано го осени една догадка. Я чакай, чакай, как го каза? Името на руснака е Едуард, така ли? Един с черна коса, поресто лице, малко по-нисък от мене, мускулест. Да, изненада се тя. Ти откъде го познаваш? Срещали сме се. Значи все пак е бил гангстер. Не, по-скоро жертва. Аз не останах с такова впечатление. Той посещаваше сбирките в сектата, но за разлика от другите се държеше някак доста самоуверено. Интересуваха го повече приложните аспекти на това учение, медитация, разните упражнения с енергийните полета на човека. Имаше широки познания за източната философия и можеше с часове да разговаря за нея. Кой знае защо, аз си внуших, че изцяло е погълнат от измишльотините на учителя, като иска от свободен слушател да стане монах. Затова си поставих за цел да го спася от тази заблуда. Представи си само, какво благородство! Двамата често се отдаляхме в някой ъгъл, далеч от очите на старшите монаси, и тихо спорехме, докато другите четяха молитви и медитираха. Не знам как, но старшите монаси научиха за нашите спорове, или някой ни е подслушал, или те сами са решили да разберат за какво толкова си говорим. А в сектата отделянето по двойки бе забранено, трябва да се отречеш от всички земни наслади, за да се приобщиш към благостта и светостта на учителя, да постигнеш извисеното му просветление. Във всеки случай един ден, когато отидох не толкова да се моля, колкото да се срещна с Едуард, някакъв монах ме отведе в стаята на старшите монаси.
Мислех си, че ще започнат да ме обработват, да ми четат морал, както обикновено правят християнските свещеници. Но те се оказаха по-хитри, отколкото подозирах. Един от тях, който беше немец, ми каза приблизително следното. Както виждаме, сестро, ти си доста по-напреднала от другите по пътя на пречистването и съвършенството и затова сме готови да ти разрешим следващия етап за постигането на истината. Изразяваше се наистина внушително и красиво. Ако нямах известни познания, вероятно щях да му повярвам. Смятах, че всичко ще се размине с красивите приказки и започнах да скромнича. Уверих го, че не се чувствам готова за толкова отговорна стъпка, че трябва още да поработя над себе си и всичко в този дух. Но докато аз учтиво спорех с него, други двама монаси бяха подготвили една спринцовка с наркотик. Тримата така ме сграбчиха, че аз не можех нито да помръдна, нито да извикам. Биха ми наркотика във вената и се унесох. Няколко дни след това се усещах между реалността и илюзиите. Струва ми се, че ме дрогираха постоянно, за да не мога да дойда в съзнание. В края на краищата, когато се посвестих, разбрах, че съм в квартирата на Едуард. Опитвах се да си припомня какво са правили с мен, докато съм била замаяна, но не можех, а в същото време се смеех истерично, защото под въздействието на наркотиците възприемах тялото на Едуард като някакво лице. Разбираш ли? Сякаш раменете му са темето и ушите, зърната на гърдите, очите, пъпът, носът, а слабините, устата. Представяш ли си, виждах пениса му като език? Ти си го гледала гол? Ревниво попита Марк. Да. И мисля, че наистина беше гол. Аз се смеех и крещях да не ме закача с езика си, защото иначе ще го откъсна. Но той постъпи много некоректно, възползва се от моето състояние на безпомощност. Нима на човек може да му достави удоволствие контактът с един, кажи речи, труп. Значи той е най-долен мръсник. Защо? Чисто и просто може да е твърде стеснителен. Но за сметка на това ме измъкна от сектата. А в Москва аз го измъкнах от същия капан. Така ли? Приятно се изненада Кристина. Ако знаех, пръста си нямаше да помръдна. Ама ти да не ревнуваш случайно. Не знам. Но ми е неприятно, че те е изнасилил. Тя се понадигна на лакът и тревожно го погледна. И ще ме намразиш за това. Марк нежно я щипна за носа и уточни. Няма да те намразя, разбира се, но него ще го накажа при първия удобен случай. Разбираш ли, аз, кажи речи, го измъкнах от гроба, а сега узнавам какви мръсоти е вършил. Знаеш ли, Ген, имам чувството, че той ми е откраднал нещо, докато съм била дрогирана. Но всъщност нищо не ми липсва. Е, не дай да ме гледаш така ехидно, девствеността си съм загубила още в училище. Така че не е това, пък и всичките ми вещи си бяха на мястото, но все пак не мога да се отърва от чувството за някаква загуба. Сякаш ме е хванала склероза. Например, както се занимавам с нещо или просто си вървя по улицата, изведнъж се спирам насред път и усилено се мъча да си спомня, какво все пак ми е задигнал. Какво? А в главата си усещам някаква празнота. Марк с усилие потисна една прозявка. Кристина обаче забеляза това и легна на възглавницата си. Край, млъквам. Утре ще ставаме рано. Нали ще те водя в Мюнхен при татенцето? Ще се запознаеш с стария авантюрист Хершилер. Глава 3. Се кача отново в действие. 1. Бяха решили да станат рано сутринта, но вместо в 6, се събудиха в 7:30 и още щом отвориха очи, се хвърлиха в прегръдките си, а пък после трябваше да гасят огъня по един праисторически, но сигурен, изпитан метод. Ето защо белият седан плавно потегли от паркинга на къмпинг Домино 2:30 след пробуждането на прелестната му водачка и нейния мъжествен спътник. А докато спътникът с цялата си присъща мъжественост се бореше с прозявките си, дамата на волана беше енергична и весела. Ген, аз знам каква работа имате вие с баща ми. Ненадейно подхвърли тя. Все още сънен, Марк не можа да съобрази, че Кристина се обръща към него, но след миг реагира. Кои ни е? Ами цялата ви банда руски гангстери. От нея вече почти никой не остана. Така ли? Но аз може би ще напиша за вас серия от репортажи или дори цяла книга. По-добре не дай. Защо? Дори само защото е замесен баща ти. А аз не мисля, че на визитната му картичка пише гангстер. Навярно той си е подсигурил занимание с добра и солидна репутация. И изведнъж, такива сензационни разкрития.
Може да пострада. О, няма да пострада. Знаеш ли, руснаците имат една такава поговорка, ради красивого словца не пощади трудного отца. Смисълът ти е приблизително следният, вместо да изпиша вежди, изваждам очи. Би могла да се отнася и за тебе. Може би. Но за репортажа или книгата ще получа добри пари, а част от тях с удоволствие ще дам на татко като компенсация, ако ми намекне, че е пострадал от моята публикация. Колко грижовна дъщеря! Подигравателно възкликна Марк. Не разбирам иронията ти, свираме не тя. Но със сигурност знам, че сте донесли заряд за атомна бомба. Звучи ефектно, но не е съвсем вярно, усмихна се Марк. Всъщност, изобщо не му беше до усмивки. И какво излиза? Случва се наистина да изтече информация, но чак да стигне до ушите на журналистите, това значи пълна катастрофа. Тези досадни дръскачи се лепят като пиявици и в най-лошия случай измъкват от някого липсващите им сведения, а в най-добрия, съчиняват такива измислици, че объркват дори онези, от които е изтекла информацията. От кого научи това? От баща ти ли? Да. Трудно ми е да го повярвам, Кристина. Това е просто невъзможно. Впрочем, ако работиш с него, защо ме будалкаш с тези репортажи? Ти не ме разбра. Научих за това от татко, но той не знае, че съм го чула от него. Изразяваш се много сложно, Кристина. По-добре кажи, че си го подслушвала. Не знаех, че владееш немски толкова добре. Изкиска се тя. В такъв случай баща ти е опасно безгрижен. Щом като ти си го подслушала, значи може да го стори и всеки друг. Друг не може. В мюнхенския му офис мога да влизам само аз без личното му разрешение. Дори мама не винаги я пуска. Защо? Не знам. Вероятно защото е японка. А, значи за това не си светлокоса фройлайн? И кой кого е хванал в мрежата? Навярно мама. Двамата са се запознали, когато татко е бил на работа в Япония. Две. Марк беше готов да поразпита Кристина малко по-подробно, защото, както се оказа, престъпната верига свършваше именно при баща й. Но на 200-300 метра пред тях на банкета беше спряла кола на пътната полиция с лениво проблясващ буркан на покрива. А до нея стоеше един полицай, който им сочеше с слънчогледа да се отбият и да спрат. Сядни проклятия, Кристина намали скоростта и натисна спирачките. Какво има? Да не сме направили нарушение? Обезпокои се Марк. На автобана правилата за движение се нарушават трудно. Но се сетих, че съм си забравила и шофьорската книжка, и документите за колата. И сега. Може да си помисли, че сме я откраднали. В същия миг полицаят се приближи и поздрави, а след като се представи, поиска документите. С мила усмивка Кристина призна, че не ги носи и че колата е на баща й, който се казва Хелмут Шилер. После подаде на червендалестия страж на движението журналистическата си карта. Полицаят старателно я прегледа, върна я на притежателката и като се извини, каза, че трябва все пак да провери дали колата не е открадната. Записа си заводските номера на седана и отиде в полицейската кола. Сигурно ще проверява в компютъра дали не е обявена за издирване, предположи Марк. Сигурно. И вероятно трябва да му дадем нещичко. Нямам много пари, а с дребна сума няма защо да се бутаме между шамарите. Може да ни състави акт или да ни арестува. Полицаят се върна и каза, че автомобилът не е в списъка на откраднатите коли и наистина е регистрирана като собственост на Хершилер. Но неочаквано добави, че като полицай той не може да позволи на тази очарователна девойка да пътува без документи. Кристина жално възрази, че още днес и се налага да бъде в Мюнхен, от това зависи семейното и щастие. Полицаят и се усмихна, после усмихнато намигна на Марк и каза, че щом като и кавалерът не носи със себе си шофьорска книжка, той може да им позволи да стигнат само до най-близкия град, където има аерогара, и оттам те трябва да продължат с самолет, като оставят колата на някой паркинг до тогава, докато в чантичката на уважаемата фройлайн се появят шофьорската книжка и документите на съответната кола. Кристина му благодари горещо, Марк също, но само мислено, след което потеглиха. Доверчиви са вашите полицаи, отбеляза Марк. Не винаги. Сега направи изключение за нас. Така че наистина ще отидем до Франкфурт, а оттам ще продължим с самолет. Нима мислиш, че той ще провери дали няма да го излъжим? Порази се Марк. Не. Дори смятам,
че до довечера ще е забравил напълно за нас. Но аз съм свикнала да оправдавам доверието. Марк благоразумно премълча. 3. В Мюнхен ръмеше ситен дъжд. Късната вечер и без друго не е най-предпочитаното време по улиците, но тази досадна влага я правеше още по-мрачна и неприятна. Хелмут Шилер, източен и слаб, с изправени рамене, което го правеше още по-висок, стоеше до огромния прозорец и разсеяно гледаше към светлините на града. В другия край на кабинета до масичката с напитките се бе разположил на дивана потният Борис Ласкин, който сумтеше и премлясваше. С острия си слух хер Шилер долавяше тези звуци и се дразнеше, но не защото му се свидеха напитките, а защото тази свинщина му действаше на нервите. Не пийте толкова много, Борис. Ще си увредите бъбреците. О, хер Шилер, кой знае дали ще доживея времето, когато тази благодат ще си прави лоши шеги с мехура ми. Шилер се намръщи. Чувството за хумор у този неприятен човек беше толкова грозно, колкото и преработената от организма му храна и течности. Но съдбата го бе събрала с това противно нищожество, за което единствената цел в живота са парите, както впрочем и за всички онези плебей, успели да се откъснат от веригите си в онази загадъчна и варварска страна. Мен не ме интересува вашият мехур, Борис, но пристрастието ви към бирата може да се отрази на главата ви. А тя ми е нужна. Оставете другите си органи на патологоанатомите. Ласкин избухна в смях и понечи да отговори нещо, но на вратата се почука и в кабинета влезе снажен млад мъж с елегантен костюм, който му стоеше чудесно, като се изключи, че сакото под лявата му мишница беше леко издуто. За него Борис знаеше само, че се казва Янус, но подозираше, че той изпълнява за шефа си най-различни деликатни поръчки, сред които и отстраняването на неудобни за Шилер хора. Янус се приближи до шефа си и тихо му каза нещо, след което Шилер кимна и го отпрати. После се обърна към Борис и подхвърли. Оставете за сега бирата. Появи се един от изчезналите. Вратата отново се отвори. Малко нехайно, но и с известно стеснение влезе Марк Майер, Геннадий Бобров, попрякор се кача. Добър вечер. Поздрави той на немски. О, нашият приятел знае чужди езици. Приятно се изненада хер Шилер. Кой е той? Лениво попита Ласкин. Аз съм Секача, от Челябинск. Борис се задави с последната глътка от бирата и раздразнено хвърли кутийката в ъгъла до масичката. Дръжте се прилично, Борис. Остро го скастри Шилер. Подяволите! Съвсем бях забравил, че кошчето ви за буклук е скъпак, смутено промълви Ласкин. Чух, че вие сте били дясната ръка на господин Колбин. Така ли е, Секач? Да, така е. Малко се забавихте. Някои изобщо няма да пристигнат. Може би знаете защо. Марк усети сарказма в гласа му. Внезапно и съвсем навреме му хрумна идеята да обвини Шилер за катастрофата, колкото и абсурдно да прозвучи това обвинение. Всъщност, подобно нещо би било съвсем естествено за начина, по който разсъждава един наемен убиец. Аз не знам защо, но се досещам кой е причината. И според вас, кой? Посочи го с пръст, Марк. И е оня шупар. Я по-полека, хубавецо. Неуверено се опита да го сплаши Ласкин. Започва да става интересно. А можете ли да аргументирате подозрението си? Кво? Кво? Не разбрах. Възкликна Марк. Той смяташе, че един бандит може наистина да владее сносно някой чужд език, но все пак не и като роден. Обяснете ми, защо мислите, че ние сме подготвили катастрофата? Малко по-просто и непохватно формулира въпроса си Шилер. Много ясно, не искате да платите за стоката и премахвате всички излишни. Заедно с нея. Насмешливо попита Шилер. Кво? Пак не разбра Марк, но после, уж доловил смисъла, добави, а кво ви пречи да я вземете, преди да излети самолетът? Но ние не сме я взели, увери го немецът. Ние доста дълго и търпеливо ви очаквахме тук. И ви дочакахме. Едва на третия ден. Я ми кажете по-добре кого купихте, Лисовски или оня циганин, кавказеца? Защото гледах по телевизора, че са намерили телата само на трима души. Допада ми начинът ви на мислене, Секач, одобрително кимна Шилер. Аз също смятам, че някой от вашите другари се е продал. Но кой именно? Щом като трябва да изключим вас, то кой? Ако съм бил аз, ще ви се бутам ли между шамарите, а? Логично, съгласи се Шилер.
макар че в наше време логиката не е така популярна, както при ранния разцвет на математиката. Ще ме черпите ли една бира? Попита Марк. О, моля за извинение. Заповядайте, вземете си. Марк си взе една от студените кутийки, отвори я и отпи, но за разлика от Ласкин, без излишни звуци. След това доверително отбеляза. Ако имах възможност да убия безнаказано някой, щях да избера вдовицата на шефа. Не жена, а лайно. Марк така сочно произнесе немското шайсе, че Шилер се засмя и отбеляза. Чудесно владеете немския език, секач. Може би по-добре от господина, който ви прави компания за бирата? Значи е нашенец. Възкликна Марк и се обърна към Ласкин на руски. Абе, що остави тоя фриц да изпотрепе всичките ни хора, а? Марк подозираше, че немецът разбира руски и разигра този етюд специално заради него. Кого съм оставил? Какви глупости дрънкаш? Сакат ти тресна един по мутрата, ще ти вкарам в гърлото тая кутийка, задник такъв. Знаеш ли, че всички тия главоболия ми дойдоха като цира и в гъза? Аз се довлякох чак до тука за мандизи, а не да гледам човешки пържоли. Да не си от Одеса? Радостно попита Ласкин. Абе аз съм от Одеса, ама ти, едва ли? Там имам маса приятели. Разбери бе, секач, не е при нас стоката. И ако я бяхме взели, щяхме ли да те пуснем да припариш до Прага? Щяхме да те предадем на полицията, ти да опереш пешкира? Е, виж, така може, съгласи се Марк след известен размисъл. Тогава вече Шилер не издържа и се обади, защото му беше омръзнало да се напряга, за да разбере какво толкова спорят тези отрепки. Господи, в края на краищата не е коректно да разговаряте пред мен на чужд език. Добре, врътна глава Марк. Имам един въпрос. Вие проверихте ли дали е била висока радиацията на мястото, където е паднал самолетът? Шилер го изгледа с уважение и отбеляза. Не може да се отрече, че имате ум в главата. Опитайте само. Полушеговито изръмжа Марк. Та какъв е отговорът? Отрицателен. Степента на гама излъчването е нормална. Там са намерени части от полурастопен метален съд, допълни Ласкин, който със сигурност е бил контейнер за пренасяне на особено опасни вещества. Но радиацията в околната среда е естествена. Ясно. Значи е лисо. Сигурен ли сте? 100%. Аз се разтъкавах маса време с онова празно куфърче. Марк разказа всички перипетии при подготовката на заминаването им, за срещата в нощния клуб и куфърчето с празната касета, за маневрите на Лисовски, който уж се е съветвал с тях как най-добре да излъже конкурентите, а накрая върза тенекия на своите съдружници. Шилер бе почти доволен. Всички въпроси бяха намерили отговорите си, което вече можеше да се смята за успех. Той натисна бутончето на звънеца, скрито под плота на писалището, даде някакви нареждания на появилия се Янус, след което съвсем дружелюбно се обърна към Марк. И така, доверието ми към вас нарасна на 90%, секач. Нали? Все пак бих искал да се обръщам към вас на име. Геннадий. Много ми е приятно. А вие можете да ме наричате Хелмут. Ако не е особено строга тайна, ще ми кажете ли къде все пак се забавихте и защо? Абе не е тайна, но не знам дали ще ви бъде приятно, ако ви кажа. И защо? Вдигна тънките си вежди немецът. Извинявай, Борис. След тези думи Марк отиде при Шилер и полугласно му каза на ухо. Бях с дъщеря ви. Очевидно немецът имаше много здрави нерви. Дори Марк му се възхити. Сигурен ли сте? Само попита той. Ми каза, че е ваша дъщеря, макар че хич не прилича на вас, свира мене Марк. Сигурно трябва да е някъде тук, можете да проверите. Шилер вдигна радиотелефона и попита някого. Тука ли е Крис? Когато му отговориха, каза. Нека чака. После небрежно остави, почти подхвърли крехката пластмасова вещ на писалището, изкашля се, но въпреки това заяви с малко дрезгав глас. Господа, ще ви оставя само за десетина минути. Господата кимнаха разбиращо, без да откъсват очи от масичката с напитки. Шилер се отправи към вратата, като на минаване по край Марк тихо подхвърли. Надявам се, че сте здрав, Геннадий. Обиждате ме, господин Шилер. Весело отговори той. Когато немецът излезе, Ласкин шепнешком попита. Абе ти да не си лашкал дъщеря му. Уф, колко си груб, Борис. Всичко между нас беше много красиво. Внимавай.
Това може да не му хареса и тогава ще те погребат много красиво в някой голям стрележ. Боря, още малко и ще се окензаш от страх. Сякаш са те хванали в леглото на Мадона. Впрочем и мен не са ме хванали, а доброволното признание смекчава вината. Надявам се още не си забравил родния наказателен кодекс, нали? Токовиш ти потрябвал. Ох, пепел ти на езика. 4. Хелмут Шилер се върна в кабинета след 35 минути с делова крачка и външно съвсем спокоен. Седна в креслото си и направи знак на Борис и Марк да се приближат. Да се заемаме с работа, господа. Марк бодро тръгна към писалището, а Ласкин бавно го последва, като пристъпваше тежко и несигурно. Първо ще ви запозная с информацията, която получих във връзка с нашия случай, а после ще помислим какво да правим по-нататък. Разрешено ли ми е да присъствам на разговора? Поинтересува се Марк. Шилер сухо се усмихна. Вие сте честен човек, Геннадий, макар и малко влюбчив. Но както показва ситуацията, по-добре е да си имаш работа с честни романтици, отколкото с пресметливи подлеци. При това ще ни трябва и някой физически силен и добре трениран мъж. Нали разбирате, че не мога да възложа сериозна задача на господин Ласкин? Неговото задължение е да мисли, вашето, да действате, а моето, да координирам вашите усилия. Ясно, кимна Марк. Най-напред искам да ви осведомя, че от всички членове на нашата група сме останали живи само ние тримата плюс господин Лисовски. Предполагам, че интересуващата ни стока е у него или при новите му партньори. Помияр. Процеди Ласкин на руски. Моля. Недоумяващо го погледна Шилер. Нищо, просто изругах. Аз обаче не съм ви викнал да ругаете, а да вършите работа, укори го Шилер и продължи. Успях да науча някои неща за господин Лисовски. Вчера той е заминал от Бон с самолет за Токио. Следователно ние вече знаем, че новите му партньори са от страната на изгряващото слънце. Абе подозирах аз нещо такова, обади се Марк. Така, а сега, след като подозренията се превърнаха в реалност, хайде да помислим какво ще правим от тук нататък. Вие казахте, че Ласкин има задължението да мисли, напомни Марк. На вас, Геннадий, не ви предлагам да мислите. Вие присъствате тук само за да разберете каква задача ще изпълнявате. Аз съм свикнал да действам с оръжие. Ако се наложи, ще получите. Ласкин изразително втренчи поглед в Шилер. Немецът го усети, но не вдигна очи. Аз мисля, задъхвайки се, подхвана Борис, че трябва да заминем и да го издирим в Япония. Не е толкова трудно да откриеш там европеец, пък и нашите японски приятели сигурно ще ни помогнат. Най-важното е да го намерим, а после ще видим. А стоката? Възрази Марк. По-добре да вземем нея, палисо можем и да го зарежем. Не ви е ясна нашата работа, Геннадий, каза Шилер. Ако държим Лисовски в ръцете си, ще имаме възможност още много пъти да получаваме такава стока. Ми конкурентите. Тях ще оставим на вашите грижи, Геннадий. За всичко си имате отговор. Възкликна Марк. Как наричахте господин Колбин? Генерала, защо? Не е лошо. Значи трябва да знаете, че от сега нататък аз съм вашият генерал. Разбраха се, че Марк и Борис ще заминат за Япония веднага, щом уредят всички формалности около пътуването им. После казаха на Марк, че Янус ще го откара в един малък, но много приятен хотел и му заръчаха да си отпочине добре. Стаята му беше чиста и уютна. Когато остана сам, Марк основно прегледа помещението дали не са му поставили някои сюрпризи. Откри само един вчерашен брой на вестник Фьолки Шербеобахтер, паднал между леглото и стената, който камериерката не беше забелязала. От нямане какво да прави Марк започна да го чете и тогава откри сюрприза. На една от вътрешните страници в дебела черна рамка бе напечатано следното съобщение. Господин Марк Майер, имате много поздрави от княза. Молим, обадете се на телефон. И следваха няколко цифри на съвсем непознат номер. Още по времето, когато работеше в Московската градска прокуратура, княз наричаха сегашния заместник главен прокурор Меркулов. Глава 4. Пари, много пари. 1. При поредица от щастливи събития някои от клиентите и подчинените на турецки казваха, че Куцу злукът е минал и се е отприщил късметът. Готов беше да го каже и Александър Борисович, защото за един ден получи няколко приятни известия и побеседва с умен противник.
Най-напред дойде известието от Германия. Беше се обадил на посочения телефон злостният нарушител на дисциплината и инструкциите Марк Майер, се кача. Той доложил, че е жив и здрав, влюбен и преизпълнен с енергия, и заминава за Япония да издирва лисовски истоката. Не беше пропуснал той кълпазанин да се оплаче, че не му стигат парите, което го затруднявало в действията. После се отби Семьон Семьонович Мойсеев. По молба на турецки от днес той започваше да проверява работата в търговска банка, доки идваше да изясни някои подробности. Кажи ми, Саша, какво ви интересува в тая банка, да я разкрия с пътиите или нещо друго? Директорът е мой приятел от университета. Той подозира, че някой по някакъв начин източва пари оттам и ме помоли да изпратя добър специалист, който да се помотае, да погледа едно друго и да разбере кой е крадецът. Но навярно те работят само с компютри, а пък аз съм стар човек. Заскромничи Мойсеев. Не сте стар, а опитен, коригира го турецки. И няма да се взирате по мониторите, а ще търсите да видите какво става зад тях, ще копаете в дълбочина. Да, да, разбира се, промълви пенсионираният криминолог. Ако междувременно някой не закопае мен. Срамота е възрастен човек да се бои от смъртта. А как иначе да я възприемаш? Свира ме не Мойсеев. Не се безпокойте, Семьон Семьонович, макар това да е лична услуга, Серьога Бибарцев ще ви даде добър хонорар. Обеща ли? Поживи се старецът. Дори се закле. Е, тогава нищо няма да даде, печално заключи Мойсеев. И защо решихте така? Защото народът е казал, ако някой търговец те кандърдисва и ти се кълне, значи му е тънка кесията и не му е чиста работата. Той е търговец от нов тип и нова генерация. Е, генерация, прострация звезда. Човешките пороци и отношението към парите не се променят с времето, Саша. Дай сега да се разберем как ще процедирам в тая работа. На кого първо да докладвам за резултата? Звезда прострация отлад. Угнетено състояние, придружено с пълно отпадане на силите и безразличие. Б. Пехре. Вероятно лично на Бибарцев, директора. Той е твой приятел, нали така? Значи, първо на тебе ще кажа заключенията си, а ако му се откъсне от сърцето някой хонорар, може да отида и при него. 2. Мойсеев си отиде, а 20 минути по-късно се обади Олег Величко. Александър Борисович, не искате ли да ми погостувате? Гостуването е относително понятие, Олег. Ти имаш наглостта да се разполагаш в собствения ми стар кабинет, където преди десетина години аз разгромявах престъпното братство. Ласкаете ме. Защо? Очуди се турецки. Защото намеквате, че аз мога да се преместя някъде по-нагоре. А ти искаш ли? За сега не. Искам само да ви поканя на гости. Е, защо пък да не дойда? Първия път ми хареса, чакай ме. След малко идвам. Както и преди Величко го посрещна в коридора на градската прокуратура и по пътя към кабинета го въведе, така да се каже, в течение на нещата. Какво щяхме да правим, ако не бяха всички тези щастливи случайности, а? Мина цяла седмица, откакто обявихме за издирване Елисеев и Балашов, двамата заподозрени за копеевската касапница. А през това време те спокойно заминали от Москва и стигнали до границата с Естония. Там за щастие се намерил един бдителен граничар, който първо се уверил, че това са търсените хора, след което решил да действа. С една дума, стигнало се до стрелба, двама били заловени, а Елисеев бил убит. Че кой е третият? Господин Сейтио Ямада, ръководителят на руския филиал на Пътят на истината. Интересно. И още как? Той е напуснал Москва един ден преди градският прокурор да парафира заповедта за неговото арестуване с обвинение за незаконни финансови операции. Я гледайте колко елитна компания са открили. И как ще се оправяме? С помощта на великия учител като. Засмя се Олег. Седнаха в кабинета. Александър Борисович, ще бъде ли нарушение на субординацията, ако ви предложа нещо да пиенете? Ще бъде нарушение, ако не ми предложиш? Изръмжа турецки. А с какво ще ме черпиш? С коняк. Да не си го получил като рушвет. Усъмни се големият шеф. Той е израз на признателност в предметна форма, каза Олег, вадейки бутилката от шкафа. Е, добре тогава, наливай. А сега ще се обадя да докарат Ямада с един преводач. Ще го притиснеш да проговори ли?
Най-смешното е, Александър Борисович, че не се налага да ги притискаме. Балашов дори с гордост разказваше как са екзекутирали потъналите в греховна заблуда Тузик и Колбин. Предаде и оръжието. Експертите твърдят, че по всяка вероятност късият самурайски меч е изработен някъде у нас, но при максимално спазване на класическите канони. Балашов създава впечатлението, че или е ненормален, или направо е зомбиран. Това не е едно и също, Олег. Лудият говори каквото му скимне, докато умствено обработеният, само онова, за което е програмиран. Не спомена ли Балашов какви са били греховете на убитите? Не. Каза само, че са били наказани по волята на учителя. В такъв случай всичко е ясно, наговорил е лъжи по волята на учителя. В този момент на вратата се почука и влезе един милиционерски старшина, бегло погледна към високата бутилка с ярък етикет и доложи, че японецът и преводачът са вече докарани. Нека ги доведат, каза Величко, прибирайки бутилката и чашите в шкафа. 3. Въведоха двама души, нисък и набит японец с каменно изражение и висок млад мъж с очила, който имаше доста изтощен вид. Въпреки очевидната му преумора, очилатият заговори доста бодро. Това е господин Ямада. Аз се казвам Игор Леонидович Краснов и съм на вашите услуги. Всички насядаха около масата, сякаш предстоеше не разпит, а най-непринуден дипломатически разговор. Господин Ямада, започна Олег, монахът от вашата секта Виктор Балашов призна при разпита, че двамата селисеев на 20 март тази година са убили трима души край град Копеевск, Челябинска област. Той заяви, че са извършили това по нареждане на ръководената от вас секта. Какво ще кажете по този повод? След като изслуша превода със същото каменно изражение и притворени клепки, сякаш вглъбен в себе си, японецът заговори, а преводачът тутък си започна да превежда. Нашето нареждане беше само да ги накажат, а не да ги екзекутират. Тоест, Балашов и Елисеев са нарушили вашата заповед. Не. А какво е това, ако не екзекуция? Удиви се Олег. Те не са могли да екзекутират. Това е работа на палача. Но какво е тогава? Възмути се Величко. Намеси се турецки. Господин Ямада, вие казахте, че вашите монаси е трябвало да накажат провинилите се, нали така? Да. А наказанието може ли да доведе до смъртта на виновните? Ямада привдигна клепки и отговори. Да. Но това не е било наказание, нали? Да, лаконично се съгласи японецът. Може би е инсценировка на харакири, ритуално самурайско убийство? Ямада едва забележимо се усмихна. Господин следователят няма никакво понятие какво значи харакири. Само един самурай има правото да го направи, като си разпори корема, след което неговият помощник отсича главата му. Най-напред обаче самураят е длъжен да напише предсмъртното си стихотворение. А онези хора само са хленчили, с което са осквернили своето сбогуване с живота. Защо вашите монаси са ги убили така жестоко и са отрязали кутретата им? Те са войни и могат да съсекат всеки, който ги оскърби, или просто само да потренират с меча. А отсичането на кутретата е тяхна грешка. Има още дълго да учат, преди да постигнат пътя на истината. На времето големите майстори на меча са си отсичали кутретата, за да не им пречат при светкавичното измъкване на оръжието от ножницата. Още много имат да се учат нашите монаси. Гледайте какво мракобесие! Не се стърпя и отново изрази възмущението си Олег Величко. Хитрувате, господин Ямада, спокойно каза турецки. Въпреки развитието на международните отношения и световния прогрес вие, японците, продължавате да криете от чужденците много страни от живота си. В никакъв случай няма да ви повярвам, че ще удостоите с самурайска титла някакви не особено културни славяни. Прав сте, господин следовател. Тогава какво правите тук? Първо искам да знам, господин следовател, дали според вашите закони мога да разчитам да ме освободят. Ако имах пред себе си някакъв примитивен убиец, може би щях да му кажа, че неговото самопризнание ще бъде взето под внимание от съда и ще може да разчита на снисхождение. Но при вас този въпрос е твърде сложен. Може и да не ви изпратят скоро в трудовата колония, но на скорошно излизане от следствения арест не разчитайте. Благодаря ви, господин следовател. Ямада леко се поклони. На откровеността ви ще отговоря с откровеност. За последната битка между доброто и злото трябва да има войни, глухи за лъжата, обхванала цялата планета.
а никъде няма такъв потенциал, какъвто има у вас. За сега все още малцина са изкушени от жаждата за печалба и все още има много хора, които не приемат тази алчност. Вие им отнехте Ленин, а на негово място ние им доведохме учителя като, който е много по-добър от Ленин и комунистите в своите проповеди. Да, ние прилагаме някои специални средства за въздействие върху разума на вярващите, но това е само нещо като имунитет срещу различните идеологии на злото, било то капитализъм или комунизъм. И едното, и другото водят света към глобална катастрофа. Но сега фактически вече няма комунизъм. Значи краят ще настъпи по-бързо. Докато властваха и двете идеологии, светът балансираше, макар и опасно, върху люлката на въоръженото равновесие. Сега вече равновесието свърши и светът ще се сгромоляса. Щом като и без друго ще настъпи краят, защо са ви войни? Винаги има някакъв шанс. Макар че до катастрофата остават само няколко години, ние трябва да опитаме да се спрем на ръба на пропастта или да подготвим монаси, които най-добре от всички ще понесат последиците от катаклизма и ще възродят цивилизацията на Земята. В такъв случай би било по-логично да се подберат японци за подготовката на такива воинстващи монаси. Защо са ви другите хора, сред тях повечето не са способни да освоят културата, традициите и мисленето на японците? Искате да ме направите расист? Леко се усмихна Ямада. Няма смисъл. За нас е безразлично кой ще се окаже по-способен при освояването на нашето учение. Как мислите, защо ви арестувахме, господин Ямада? Навсякъде, дори в Япония, ревностните почитатели на нашата вяра са подложени на гонения. Злото винаги се стреми към надмощие. По целия свят властта е само едно съсредоточие на злото. Вие сте служител на властта, значи сте и проводник на злото. Така че има ли смисъл да ми задавате този въпрос? Като проповедник нямате равен на себе си, господин Ямада, но вие сте пренебрегнали нашите закони, направо не сте ги проучили. Знаете ли, че у нас всеки може да изповядва каквато и да било религия, дори такава, при която се потиска волята на гражданина, неговата свобода на действие? И никого не арестуваме за това. Ние можем само да забраним легалната дейност на сектата и нищо повече. Така че вие можете да попаднете зад решетките, да речем, за шпионаж, но тогава с вас биха се занимавали други хора. А щом като ви водят при нас, значи има на лице криминално престъпление, убийство, грабеж, бандитизъм и така нататък. Японецът се усмихна. Нима смятате, че аз мога да бъда убиец? Турецки кимна на Величко. Олег, прочети на господин Ямада справката. С удоволствие. Олег извади документа от папката и прочете високо, изразително и бавно, за да може преводачът по-лесно да се справи. В продължение на година и половина московският филиал на сектата Пътят на истината е превел по анонимна сметка в Съединените американски щати 4 милиона 865 хиляди долара. Тъй като разполагаме с искови заявления от някои граждани, чието синове и дъщери са отнесли в сектата всички пари и скъпоценности от домовете си, ние сме в правото си да поставим въпроса за финансови нарушения във вашето религиозно обединение. Ако сега аргументирано поясните къде по-точно и за какви цели е изпратена горе споменатата сума, по всяка вероятност ще ви освободим, добави турецки към прочетеното от Олег и очаквайки японецът да му отговори, го погледна доброжелателно, почти ободряващо. Но Ямада вече не се усмихваше. Това е невъзможно. Аз лично проверявах платежните документи. Имате ли представа за двойното счетоводство? Попита Олег и без да дочака отговор, накратко обясни как е ставала злоупотребата с парите. Ямада беше смутен и объркан и нарушавайки самурайските традиции, дори не се опитваше да скрие чувствата си. Моля за извинение, но аз не знам как се е получило това. Аз подписвах документите, които ми изготвяше моят референт. Трябва да попитате него. Вие имате референт? Да. Един много способен млад човек. Къде е той и как се казва? Дмитрий Лоев. Не зная къде е в момента. След като започнаха гоненията срещу сектата, всички се изпокриха. 4. Когато отведоха японеца, турецки се обърна към Олег. Какво мислиш за всичко това? Дано Ямада не си направи харакири. Така да го подведат, и кой? Наистина, кой? Най-вероятно са крали наши хора. Ако е било за лична облага, пак добре, но ако са били мъша в ръцете на други?
Значи сега ни трябва Дмитрий Лоев, нали? Да. А бащиното му име да не е случайно Олегович. Какво искаш да кажеш? Започна турецки, но без да дочака отговора, сам се сети. Искаш да ми подхвърлиш версията, че е син на правителственото лице Олег Лоев? Че защо не? Красива версия. Още повече, че от самото начало Олег Лоев не е бил равнодушен към тази секта, именно от него са получили разрешение и за университета, и за всички московски обители. Е, какво пък, аз обичам красивите версии. Значи постарай се да изровиш колкото се може повече сведения за този способен млад човек. Кой знае защо аз смятам, че способните младежи може да имат всякакви пороци, но никой не е в състояние да ги накара да вярват на някакви екзотични заклинания, а на всичкото отгоре и да си плащат за това. Съгласен съм с вас, каза Величко. Тогава действай. 5. Семьон Семьонович Мойсеев почувства, че банкерът Бибарцев е малко разочарован, задето турецки му е изпратил за помощник такъв старец. Но бившият експерт и криминолог не беше обезкуражен от това обстоятелство. Всъщност, ако разполагаше с пари, сам би платил на банкера за възможността да се върне в активните си години, когато издирването на улики не беше развлечение, а ежедневие. Бихте ли ми казали как изобщо е възможно у вас да се откраднат пари? Попита Мойсеев. Бибарцев иронично се усмихна. Аз ви поканих, защото се надявах вие да намерите отговора именно на този въпрос. Но преди това вероятно сам сте се опитвали да установите по какъв начин се източват пари от банката, нали? Всъщност, да. Тогава споделете с мен опита си, за да не губя време за вече отработен материал. Разбирам, кимна Бибарцев. Нашата банка е компактна както по отношение на помещенията, така и в сферата на дейността си. Предпочитаме дългосрочни и солидни клиенти. Ние сме едни от първите, които въведоха в работата си компютърно управление на операциите и сметките. За тази цел имаме специално помещение, където влизането е строго ограничено. В залата за компютърно управление се провеждат най-важните и крупни сделки с чужбина. Подозирам, че парите изчезват именно чрез този отдел на банката, макар че на практика това е невъзможно. Защо? Първо, преводът на пари в други градове и страни се осъществява чрез кодирана система. Тя е секретна и кодовете се променят всеки ден. Знаем ги само тримата оператори, аз и моят заместник по валутните въпроси Николай Авдеев. Само петима души. Да. Кого от тях подозирате? Никого. Операторите получават добра заплата, каквато не би им предложила дори най-голямата банка. А ние с Коля също нямаме интерес да режем клона, на който седим. И все пак крадат, по-американски крадат тия мръсници, грамотно. Прехвърлят парите, без дори да си цапат ръцете да пъхат пачките в торби. 6. В света я светих, залата за компютърно управление, Семьон Семьонович влезе с 3 дебели папки под мишница и настолен калкулатор Citizen. Придружаващият го Бибарцев обясни на тримата оператори, че господинът е от финансовия отдел на кметството и ще поработи известно време тук, тъй като това е единственото помещение, където е относително спокойно и има свободна маса. Семьон Семьонович седна и взе да прелиства папките, да пресмята нещо с калкулатора, давайки си вид, че работи, а в същото време наблюдаваше над очилата си, ниско спуснати на носа му, тримата оператори, двама мъже и една млада жена. Той бе почти сигурен, че по време на работа те обикновено си разменят по някоя дума, че си подхвърлят шеги или че пият чай. Но сега присъствието на външен човек, а може би и подсъзнателното усещане за някаква вина и взаимното подозрение ги правеха мълчаливи и необщителни. Тук не влизаше никой, освен директора и неговият заместник. Когато идваше Бибарцев, Семьон Семьонович виждаше как се вдървяват гърбовете на операторите. Към 12 часа енергично влезе висок и мускулест млад мъж. Когато забеляза непознатия старец, сведен над счетоводните папки, той за секунда се поспря смутено, но после непринудено поздрави. Привет на честните труженици. Здравейте, отговориха един през друг операторите. Как върви работата? Открихте ли вируса? Попита той, разхождайки се зад гърбовете на операторите, с демонстративно пъхнати ръце в джобовете и безразличен поглед към екраните на мониторите. Не, но за сега всичко е нормално. Тогава окей. С тези думи непознатият излезе.
След няколко минути Семьон Семьонович се обади. На времето, когато започнах работа като счетоводител, сметачните ни машини бяха механични, с ръчка отстрани, като мънички латерни. Често се чупеха и трябваше да ги даваме на техника за поправка. Май сега идва и вашият техник, нали? Дамата дори се обърна, за да огледа по-внимателно той е толкова изостанал и невеж старец. Навярно и се стори, че външният му вид също напълно отговаря на информационната му изостаналост и затова твърде охотно обясни. Той не е техник, а програмист, следи за изправността на компютрите ни. Между другото е и син на нашия директор. Иззвъня телефонът. Единият от мъжете вдигна слушалката, слуша няколко секунди, а после, като я притисна с рамо към ухото си, започна да оформя някаква сделка, при което от време на време питаше по нещо абоната при уточняването на номера и сумата. Семьон Семьонович излезе от общата операционна зала и попита една от касиерките, младо момиче. Как мога да намеря програмиста? Едик ли? Отиде да хапне нещо в барчето. Той наблизо, задъгъла. Скоро ще се върне. Благодаря. Мойсеев постоя до прозореца, за да изчака да се появи Едуард на двора, но после се отказа и отново се върна в компютърната зала. Операторът, който бе осъществявал превода на пари, вече бе приключил и телефонната слушалка почиваше на вилката. Я да ида аз да обядвам, промърмори си под нос Семьон Семьонич. Беше си набелязал къде ще обядва и предчувстваше, че е близо до разрешаването на проблема. Глава 5. Сумитомо вдига рамене. 1. През последните 6-7 години въпреки провинциалния си произход и вродената боязливост, Александър Андреевич Лисовски бе пътувал много пъти в чужбина, и като турист, и като бизнесмен. Най-често бе обикалял из Европа и само веднъж бе посетил щатите. В загадъчната страна на изгряващото слънце изобщо не бе ходил и затова беше много доволен, че пристига в Токио придружен от господин Георгий Назарян, бивш московчанин, по-късно американец с зелена карта, т.е. с разрешение за работа и перспектива за гражданство. Сега вече господинът, както се определяше сам, бе член на голямото братство последователи на учителя Тацу Акато. Монашеското звание обаче не му попречи да опита в самолета всички налични на борда спиртни напитки. А когато се понапи, Георгий приятелски потупваше по рамото Александър Андреевич и му разказваше колко хубаво ще си заживее в Съединените щати, ако използва умно получения хонорар. За да не рискуват на митниците, още в Германия те бяха скрили куфърчето с плутония в един товарен контейнер, пълен с дрехи и лични принадлежности, и го бяха изпратили в Токио на името на Алекс Лисовски. Ето защо те се качиха в самолета само с ръчен багаж и за първи път от дълго време насам Александър Андреевич се почувства някак самоуверен, като безгрижен и богат турист. Всъщност не разполагаше с много пари, ако се изключи безполезният в самолета чек за банка Сумитомо. Затова пък Назарян имаше добре натъпкан портфейл и никак не се скъпеше. Лисовски прие нетипичната му за капиталистическите цивилизации щедрост като своеобразен израз на носталгия и се черпеше, без да се стеснява. Летище Нарита по нищо не се различаваше от въздушните порти на столиците, които Лисовски вече бе посещавал. С модерна и просторна сграда, изобилие от светлинни опътвания и реклами, пъстър калейдоскоп от жълти, бели и черни лица. Назарян намери две свободни места в чакалнята и остави там Лисовски, след което отиде да се обади по телефона на своите църковни шефове и да им докладва, че са пристигнали благополучно. Александър Андреевич се усети, че оглежда рекламите наоколо, търсейки с поглед рекламата на банка Сумитомо с указания за нейните координати. С усмивка поглади якето си, под което в закопчаното джобче на ризата бе скрит чекът, но си каза, че трябва да има търпение, търпение и предпазливост. Само тези две качества никога не го бяха подвеждали. След малко се върна Жора Назарян, разтревожен и угрижен. Неприятни новини, промърмори той. Ще трябва да поизчакаме с нашата работа. Той млъкна по средата на изречението и нервно се огледа назад. Александър Андреевич усети как му се обръща сърцето. Но какво се е случило? Нищо страшно. Овладя се Назарян. Властите са започнали поредната ревизия на дейността на сектата, така че ще трябва да изчакаме до утре, когато чиновниците ще се махнат от центъра. За сега ще отидем в някой хотел. И без друго трябва да отседнем някъде, вие сте външен човек и нямате право да нощувате в общината.
Изобщо нямам подобно желание. Горещо го увери Лисовски. Тръгнаха към изхода между сновящите дребни японци с непроницаеми лица, сякаш изработени от старинен порцелан, между шумните и безцеремонни американци и надменните немци и англичани, и накрая минаха покрай набитите мускулести полицай, взиращи се в пътниците с професионална недоверчивост. «Ще отидем в американския Хилтън», каза Назарян, когато се качиха в таксито. Разбира се, там е по-скъпо, отколкото в обикновените японски хотели, но аз така и не можах да свикна с тяхната екзотика и смятам, че вие също няма да се чувствате уютно между хартиените им стени и да спите на рогоски. Така е, но аз не знам дали ще имам пари. Разходите по пребиваването се поемат от страната домакин. При тази практика в бизнеса японците са достигнали до съвършенство. Дори ако пожелаете, може да получите за сметка на фирмата някое момиче. А, не, усмихна се Лисовски. На първо място самолетите. Звезда. Звезда от филма «Заклети ергени», музикална комедия, чието действие се развива през Втората световна война. Трима пилоти се заклеват да не се влюбват до края на войната. Б. П. Р. Какво? Разсеяно попита потъналият в мислите си монах. Нищо. Просто цитирам героите от един стар филм. Добре, ако имате нужда от нещо, кажете ми, не се стеснявайте. Ще ви кажа. 2. Хилтън наистина се оказа чисто американски хотел, но по-голямата част от обслужващия персонал се състоеше от японци и най-вече очарователни японки, владеещи перфектно английски език. Без особени формалности, с хиляди усмивки при регистрацията на престоя им, двамата гости на столицата получиха апартамент на 11-ия етаж, след което побързаха да се качат. С ръчния багаж и безпроблемното настаняване те създаваха впечатление за сериозни бизнесмени. Всъщност, с известни уговорки, това беше самата истина. Още щом влязоха в малкото антре, Лисовски се съблече и закачи якето си в стенния гардероб, а Назарян нервно влезе в хол, че той взе да се разхожда. Но защо властите се интересуват от вашата секта? Попита Александър Андреевич. Някакви нарушения ли има? Ами, какви нарушения може да има? Тацуа като не се вре нито в политиката, нито в икономиката, на никого не пречи. Тогава какъв е проблемът? Да не са узнали за нас? О, глупости! Просто в тази страна се развъдиха много светци, които обичат властта и парите, а вярващите не стигат за всички. А защо му е на вашия учител Плутоний? При това в комплект с технологията за разработката му? Виж, това вече ще попитате него. Разсмя се Жора. Но най-напред си вземете парите. Непременно. Сериозно го увери Лисовски. А сега се разположете и почивайте, пък аз ще прескоча до центъра. След час и половина, два ще се върна. Тогава ще отбележим пристигането си. Лисовски знаеше, че наказаното от Назарян може да се разчита, особено по отношение на времето и точността. Московският арменец страшно обичаше да отбелязва всичко, и то точно, и често пъти сам си търсеше поводи за това. А тази слабост на монаха бе добре дошла за Лисовски. Когато Назарян излезе, Александър Андреевич разсеяно обиколи двете стаи на хотелския апартамент, без да знае с какво да се заеме. Включи телевизора. Гърленият говор на японските диктори, хрипкавите крясъци на сражаващите се самурай, ръмженето, крякането и пъшкането на борците с умо, всичко това му беше непонятно и безинтересно. Изключи телевизора и реши да се разходи из хотела, като взе с себе си руско-японския разговорник. Ресторантите бяха на втория етаж и на покрива, но за сега той не се интересуваше от тях. Слезе с асансьора на първия етаж, където освен администрацията на хотела имаше още магазини за сувенири, напитки, разни дреболии, а също така и бюро за обмяна на валута. Пред бюрото нямаше никакви хора и прелиствайки разговорника, Лисовски се приближи към гишето, зад което седеше младолик японец с бяла риза, вратовръзка и очила. Сумимасен, сумитомо гинко. Заговори Александър Андреевич, като поглеждаше в разговорника. Всъщност, искаше да попита дали бюрото е на банка Сумитомо. За щастие японецът го разбра правилно. Широко се усмихна, оголвайки едри, малко издадени напред зъби. Хай! Сумитомо гинко! Нанига хоси и деска? Да! Сумитомо! Какво ще обичате? Ей гога деки маска! Като се позапъваше, но иначе доста бодро попита Лисовски.
а той питаше дали банковият служител говори английски. О, да. Отново се ухили момъкът. Александър Андреевич въздъхна с облегчение и прибра разговорника в джоба си. Доста добре владееше английския. Бих искал да проверя дали имате по сметка. Той бавно каза цифрите на номера, за да не сбърка. Има ли пари на тая сметка? Момент, моля. Служителят завъртя креслото си към компютъра и набра клавишите за съответните данни. Дълго прехвърля по екрана колонките с цифри отдолу нагоре и обратно, накрая се обърна към Лисовски и каза, като повдигна рамене. Моля за извинение, но в нашата банка няма такава сметка. Александър Андреевич изтръпна. Вие? Добре ли прегледахте? О, да. Японецът набързо отбарабани седемте цифри на номера. Може би сте записали погрешно номера. Съчувствено попита той. Лисовски погледна чека. Позволете. Японецът протегна малката си, но с ръчна ръка. Александър Андреевич нямаше никакво намерение да му показва чека, но смутено пристъпи от крак на крак и не усети как японецът успя да му измъкне гладката, хлъзгава хартийка. Почти веднага му върна чека и тъжно поклати глава. Не, уважаеми господине, ние не издаваме такива чекове. Нямаме и такава сметка. Някой се е пошегувал с вас. Извинете. 3. Зашеметен от тази изненадваща новина, унизен и объркан, Лисовски слепешком тръгна към асансьорите, слезе по погрешка на друг етаж, след това пък му се наложи да тръгне по стълбите и да се качва не по-малко от половин час. Най-сетне, разстроен и объркан, той седна на леглото, тъй погледайки пред себе си. Опита се да мисли. Значи го излъгаха. Прекараха го. Но какво може да се очаква от хора, които режат несговорчивите си партньори, кажи речи, на части, при това, наживо. Какво да прави сега? Може би всички приказки на Назарян за сектата бяха измислици, блъв, а всъщност това са някакви арабски терористи, които ще го очистят веднага, щом получат стоката. За сега все още не са я получили, значи имаше шанс да остане жив. Жора обича да си пива и ще трябва на всяка цена да отбележат заедно пристигането си тук. Разбира се, ако той се върне, ще пият много, а междувременно ще му сипе в чашата приспивателно. А после ще избяга. При това всеки момент може да пристигнат Бореласкин и немецът. Всякак може да ги метне, а те ще му повярват, защото няма да имат друг изход. Ще им каже, че са го заплашили с пистолет и са го довели на сила и едва тук е успял да избяга, за да чака помощ. Ако стоката е при него, те не само ще му простят, но и ще го гледат като писано яйце. Лисовски се втурна към гардероба, където си бе оставил пътната чанта. Отвори я и взе даровичка в книжата. Сред различните бумаги с печат на фирма Тонус, които нямаха никаква практическа стойност, той откри техническата документация. Върна всичко обратно в чантата, а бланките с описа на най-новата технология за обработка на плутон и напъха в джоба на ризата, където доскоро така уютно си стоеше скътен чекът. У, гадове! Дали да не избяга още сега? Не, трябва да остане. Докато Жора не знае, че е разкрил лъжата им, ще го черпи и ще му прави мили очи. Пък и за да избяга, ще трябва да намери някакви пари, така че ще ги вземе от Жора. Когато се върна, Назарян завари в апартамента почти домашна идилия. Партньорът му Саша бе свалил обувките си, но без да се съблича и да разтребва леглото, спеше, покри лицето си с един вестник с иероглифи. Когато чу, че вратата на стаята му се отваря, той се събуди, прозя се и като тръсна глава да се разсъни напълно, попита. Е, какво стана, Георги? Струва ми се, че вече всичко е наред, бодро съобщи той. Но без да се впуска в подробности, побърза да предложи, хайде да отидем в ресторанта, а? Можем да отидем там само ако има за какво да пием, отбеляза Лисовски, като придружи думите си с прозявки, за да не издаде чувствата си. Очевидно Назарян не беше склонен да се заслушва в интонациите и оценките в гласа на партньора си, защото според него участието на Лисовски в това начинание се разбираше от само себе си. Изчака го да се обуе и попита. В какъв стил искаш да се накъркаме, в японски или в европейски? За японския ще имам време. Тогава ще се качим горе. Ресторантът беше на покрива, преминаващ в остъклена тераса, откъдето се разкриваше панорама на грейналия в светлини град. Мястото се оказа един европейски остров в сърцето на Югоизточна Азия, класически ресторант по западен образец, а и почти всички посетители не спадаха към жълтата раса.
4. Назарян не спираше да поръчва пиене и ядене, а Лисовски съсредоточено гледаше в една точка и всячески се мъчеше да намери сили, за да издържи поне още час, час и половина в компанията на този тип, без да се нахвърли отгоре му и да го разкъса с ръце, зъби или с каквото му падне. Трябваше да намери сили да изиграе ролята си до край, докато Жора не падне мъртво пиян от алкохола, подсилен с приспивателно. А той се напи бързо, тъй като почти не ядеше, пък и се беше прибрал вече под гряд. Лисовски не бързаше да сипва приспивателното в чашата му, защото Жора изведнъж взе да откровеничи, редувайки думите си с леко похълцване. Аз, братле, дойдох тука с един американец, мой приятел. Той има усет за тия неща. Не знам дали той е като е светец или смахнат, но обича властта, в това съм сигурен. И баламосва хората с театро, за да им вземе акъла. Истината е, че у нас на това му викат търчи лъжи, ама не се. Придушил е за своите молитви и щуроти 8 милиарда долара, а колко хора са намазали по край него, не мога да ти опиша. Но направо не знам защо му е тази бомба. По-тихо. Изшътка му Лисовски, като се огледа. Не знам защо му е тая бомба. С висок шепот повтори Назарян. Но щом като плаща за нея добри пари, ще му я доставим. Лисовски кимаше, при което си мислеше, използваме ти, мръснико, а сега гледаш да се отървеш от мене. А, тая няма да я бъде. А на тоя светец долари не му трябват. Повече от това не може да постигне, пък и никой няма да му позволи. Никой няма нужда от бомби, нито японците, нито ние. Но за това пък именно ние трябва да направим големите пари. И ще ги направим. Назарян се обърна да повика келнера. Лисовски използва момента и му сипа приспивателното в чашата с уиски. Този път Георгий поръча бира, след което вдигна чашата си. Хайде да вдигнем тост, Александър, за успеха на нашето безнадеждно дело. След като пиха, Лисовски предложи. Нека да се прибираме, Георгий, да си починем малко. Нещо се чувствам уморен. Да, тръгваме, хайде. Но бирата си я вземаме. Приспивателното действаше бързо. Когато се качваха в апартамента, Лисовски вече бе принуден да влачи Назарян до стаята му. Хвърли го на леглото както си е облечен и за по-сигурно изчака да се увери, че е заспал дълбоко. Разходи се из стаята, на няколко пъти се блъска из мебелите, дори му извика нещо. Назарян спеше и не реагираше на никакъв шум. Тогава Александър Андреевич пребърка джобовете му. Намери документи, които удостоверяваха, че техният притежател работи в изследователския център на църквата Пътят на истината. Реши да ги прибере. После взе всичките му пари, в долари и йени, заедно с кредитната карта. Трябва да те удуша, мръсник такъв. Високо извика Лисовски, когато разбра, че сумата не е кой знае колко голяма. А в отговор Назарян само похъркваше. Александър Андреевич трудно издържаше на изкушението да убие този подлец и да скрие трупа му. Тогава неговите господари нямаше да тръгнат скоро по следите на Лисовски, ще си помислят, че двамата имат да вършат още някаква работа, а междувременно той тайно ще се е върнал в Германия. Лисовски отиде до прозореца, открехна го и погледна надолу с ясното съзнание, че му се ще да изхвърли Назарян на улицата, но бързо се овладя и излезе от апартамента. Ако някой беше тръгнал по следите на Александър Андреевич, щеше да му се наложи да пътува с метро чак до възловата станция Синдзюко. Но този път Лисовски нямаше подире си опашка. Глава 6. Пречистващата клада на Великия учител. 1. Марк Майер беше чел някъде, че Токио прилича на море от сгради, струпани някак на гъсто и безредно, подобно на мебели, сбутани в някой ъгъл при поредния ремонт и забравени там. Когато погледна от самолета японската столица, Марк с очите си се убеди, че прочетеното наблюдение е вярно. Но въпреки хаотичното застрояване в този град имаше някакво величие. По улиците обаче не се виждаше никаква зеленина. През целия полет от чистата и спретната Германия към загадъчния изток Борис Ласкин се наливаше с бира и се тъпчеше с печени пилета, което, според думите му, било резултат от силните му преживявания. Той възприемаше командировката като наказание. Беше наясно с много неща, но всъщност не знаеше онова, което бяха съобщили на Марк по телефона и което неотдавна бе публикувано по вестниците. Борис се притесняваше, че преговорите и споразуменията с японци винаги са протичали трудно, особено когато става дума за нещо, което интересува повече теб, отколкото тях. А Марк,
който вече бе навлязъл в ситуацията, се готвеше за среща не с обикновените японци, а с онези, които вярваха в собствен бог, при това жив. Трудно би могло да се предположи доколко сговорчив ще се окаже човек, имащ наглостта да обяви себе си за нов Христос. Всъщност, пътуването имаше и един приятен компонент. Зад гърба на Марк седеше Кристина Шилер, която непрекъснато бъбреше и се смееше, развеселена от смущението, изписано на лицето му. А Марк се опитваше да си обясни защо беше тръгнала с тях, дали в изблик на присъщото и вирглавство, или с някаква конкретна задача, дали от желание да не се разделя с него, или по указание на баща си, най-вероятно, и по двете причини. Както се оказа, и Борис Ласкин подозираше, че фройлайн Кристина е изпратена специално с тях. Изподели това с Марк, тихо шепнейки в ухото му. Но като непоправим оптимист допълни, че може би така ще е по-добре, нали Кристина е полуяпонка, говори езика добре, а по майчина линия спада към стар самурайски род. Нямам никаква представа къде да го търсим той Алисо. Мърмореше Борис, като разкъсваше с зъби добре препечената на грил пилешка кълка с зачервена кожичка. Ти имаш ли някаква идея? Аз имам конкретен адрес, но няма да ти го кажа. Защо? Защото ще ми бъде по-интересно да действам сам, защото той гаден мухъл можеше и мене да прати на оня свят с бомбичката си, затова. Ами се води земляк. Направо си представям удоволствието, с което ще му извия врата. Но по всяка вероятност те няма да ни го дадат, как мислиш? Няма да ни дадат стоката, а той не им трябва. Аз поне така мисля. И вместо да му видят сметката, а после да се чудят къде да дяват тленните му останки, ще предпочетат да ни го върнат, защото са сигурни, че ние няма да му простим предателството и ще го накажем. Така ли смяташ? Доста интересно разсъждаваш, Гена. Струва ми се, че си много по-интелигентен, отколкото се показа пред Хелмут. Щом като си го разбрал, трай си, добродушно го посъветва Марк. Нали знаеш поговорката, ако попаднеш в глутница, ще виеш като вълк, не съм го измислил аз. И имам силното подозрение, че от сега нататък ще трябва да продължа все в същия дух. Продължавай, продължавай, сякаш с безразличие промърмори Борис. За сега ти се удава. И в Токио беше пролет, но това се усещаше само по влажния прохладен вятър и белите пухкави облачета, които леко се носеха по небето с пролетно безгрижие. За жалост, в бившия град Едо, обявен на времето от император Комей за новата столица на Япония и прераснал в огромния град Токио, нямаше друг начин да се усети пролетта, защото наоколо липсваха каквито и да било зелени насаждения. А по думите на Кристина в Япония най-красивият сезон бил пролетта, а най-красиви – дърветата, когато късите им извити клони срамежливо и същевременно с някаква гордост обсипват клоните си снежни цветове, пищни, но лишени от крещящата тропическа обагреност. В Токио обаче това не се забелязваше. Та къде отиваме сега? Попита Ласкин през прозявка, уморен от пътуването. Все тагая. Аз знам къде е този район, обади се Кристина. Марко усмихнато я погледна и промълви. Знаеш, разбира се. Тая страна така ти отива. Хайде, хайде, гълъбчета, стига гукане, намеси се Борис. Най-напред работата. Я не бързай като пале пред майка си. Сряза го на руски Марк. Не се знае какъв надървен сюрприз ни чака при оня тесноок Христос. Е, много важно. Щом като с като имат вземане даване не само нашите и немците, но дори и американците, значи там има някаква далавера. Неприлично е да разговаряте пред мен на език, който не разбирам. Засегна се Кристина. Моля за извинение. Леко се поклони Ласкин. Ние с нашия приятел само спорим какво следва да предприемем най-напред, да наемем стаи в хотел или да се заемем с работата. Край, спорът свърши, намеси се Марк. Двамата с Кристина отиваме в хотела, а ти върви където щеш. Марк каза това съвсем тенденциозно, за да види каква ще бъде реакцията на момичето и дали ще се потвърдят подозренията му, или напротив, ще отпаднат. Аз тръгвам с Марк, заяви Кристина. Тогава поне ми кажи как се стига до Сетагая, помоли я нетърпеливият Ласкин. След като получи най-подробно опътване, Борис се сбогува и тръгна. Две. В хотела Марк полугласно попита Кристина. Как ще спим? Ние двамата с Борис, а ти в отделна стая, така ли? Може и обратното, засмя се девойката, докато попълваше регистрационните бланки.
Аз обаче си мечтая в най-близко бъдеще да пренощувам с тебе в истински японски хотел. В гласа ти май долавям някаква зловеща нотка, отбеляза Марк. О, нищо чудно. Доста неща от тукашната действителност изглеждат на западняците не само странни, но дори дивашки и плашещи. Е, нали и ти ще бъдеш с мен? Да, разбира се. Иначе с тебе ще пренощува някоя друга, а аз не бих искала това да се случва. Когато влязоха в апартамента, те първо се целунаха, а после Марк каза. Знаеш ли какво искам да ти предложа? Защо сега не си полегнеш, а? Кристина го изгледа изпитателно, после отбеляза. Вече никой и нищо не може да ме накара да отида при татко като, дори ако ме върже зверига. Но, Ген, струва ми се, че долавям от теб някакво недоверие, защото премълчаваш Юнуи. Сигурно смяташ, че са ме изпратили да ви следя? Да следиш ли? И кого по-точно? С престорена невинност, попита Марк. Вас двамата. Марк бе принуден да признае. Е, има нещо такова. Ген, не си прав, не разсъждаваш както трябва. И защо? Не, може би се изразих неясно. Всъщност ти разсъждаваш точно както трябва, но стигаш до неверни изводи. Аз имам за цел да следя не вас, а развитието на нещата и по-точно, да разбера как ще приключи цялата история. И кой ти възложи тая задача? Първо ми кажи дали твоето отношение към мен зависи от отговора, който ще ти дам. От твоя отговор зависи само работата ми. Нищо друго. Тя хвана Марк за ръцете и притисна дланите му към лицето си. Не звучи конкретно. А какво всъщност трябваше да кажа? По-интересното е какво правиш ти тука. Това не е най-подходящото място за уикенд с приятел. Нито това е уикенд, нито ти си приятел. А кой съм? Подозрително попита той. Ти си мой съпруг и аз, като смирена японска съпруга, трябва да те следвам навсякъде, където ме заведеш. Чакай! Чакай, аз не съм казал, че искам да те виждам тук. Значи не искаш. С убит глас промълви Кристина. Ама не дай така. Простена Марк, без да я изпуска от прегръдките си. Готов съм да бъда с тебе навсякъде, но не съм сигурен, че трябва да е именно тук. Ген, ще ти кажа цялата истина. Добре. Поощрително каза Марк. Ген, аз, разбира се, съм една заслепена и оглупяла от любов жена, но не дай да забравяш, че иначе съм и не лоша и доста известна журналистка. Когато татко разбра, че сме били заедно преди няколко дни и че аз бих желала да продължа връзката си с теб, той ми каза, тръгвай, но трябва да знаеш, че той ще лежи в затвора. А баща ти няма ли да лежи? Не спомена нищо конкретно, но доколкото разбрах, не го заплашва затвор. Ако си представим цялата ваша одисея като някой приключенски филм, аз подозирам, че в него той ще бъде и сценаристът, и режисьорът. Тоест, защо мислиш така? Защото ми каза, заминавай, а когато се върнеш, ти ще напишеш един потресаващ репортаж, а аз ще съм си изпълнил дълга. Добре го е казал, но прибързано и неточно. Подобни думи в подобна ситуация може да каже само един полицай, а не престъпник. Не съм ли прав? При нас, бандитите, няма такова нещо като чувство за дълг. Не говори така. Татко каза, че ти изобщо не приличаш на престъпник, а той е умен човек. И мненията ни по този въпрос се покриват. Аз също не те смятам за гангстер. А за какъв? За мъж, когато обичам. Вярваш ли, че мога да се влюбя в един гангстер? Можеш, естествено, искрено отговори Марк. Ама не за дълго, кокетно възрази Кристина. А пък за теб дори искам да се омъжа. Но ти навярно не би пожелал да се венчаем в църква, защото си комунист, а? Не, не съм комунист, само бивш комсомолец. О, какво значи комсомолец? Кандидат за комунист. Но това беше отдавна. А сега трябва да тръгвам. Добре, тръгвай тогава. Кристина, знаеш ли какви са правилата за престой в хотела, когато си сама? Какви? Да не излизаш от стаята, никого да не пускаш, освен мене и да не вдигаш слушалката, ако звъни телефонът. Ще ги спазя само ако не се забавиш много там, за където си тръгнал. Иначе нищо не мога да ти обещая. 3. Такова нещо Марк виждаше за пръв път. В модерния небостъргач от стомана, бетон и стъкло имаше грандиозно съоръжение, което напомняше и християнска черква, и будистки храм.
Всичко беше някак разточително, пъстро и разкошно, но някак безвкусно и лишено от подобаващата атмосфера, както се стори на Марк. Последното му впечатление се подсилваше и от факта, че тук хората, представители както на жълтата, така и на бялата раса, сноват някак нервно и тревожно. След малко обаче се ориентира, че всъщност това помещение е само пред дверието на храма. Към него се приближи нисък и набит японец, който остро го попита нещо на японски. Марк му отговори на немски. Нихтферщен не разбирам. Тогава японецът го сграбчи с едната ръка за рамото, а с другата му посочи изхода, сиреч да си върви поживо и поздраво. В следващия миг Марк притисна ръката на японеца, както се бе вкопчил с нея за якето му и рязко се завъртя настрани, при което я изкълчи в китката и лакътя. Същевременно с лек тласък на тялото запрати нервния служител на Великия като към някакви сандъци и кутии в един ъгъл. Лошо се приземи, явно няма да е на добро, промърмори Марк и притича към една врата, по-точно към единствената врата. Защото мъжете, които бяха минали от тук, бяха излезли някак си през полупрозрачните стени, като ги преместваха по някакъв начин. Марк знаеше, че в традиционните японски къщи няма врати в истинския смисъл на думата, а само плъзгащи се прегради. Той обаче не знаеше как точно да ги задвижи и затова предпочете онова, което му беше добре познато. Вратата се оказа незаключена. Озова се в стая, подобна на кабинет от европейски стил. А и тримата мъже вътре, макар че бяха с монашески раса, очевидно не бяха японци. Начинът, по който седяха, качили крака върху ниската масичка за вестници, му подсказа, че са американци. И тримата впериха очи в него, а един го повика с ръка. Марк се приближи и поздрави на немски. Гутен так. Желаете да говорите немски? Ако е възможно. В такъв случай аз ще разговарям с вас. Името ми е Джон. А моето Гена, троснато каза Марк, тъй като се сети, че трябва да се представя за бандит, който макар и по някаква случайност да знае чужд език, няма никакво понятие от светски обноски. Това не е немско име, отбеляза Джон. А защо решихте, че съм немец? Защото пристигате от Германия. О, вие всичко знаете? Доста неща, но не всичко. В този миг, прекъсвайки започнатия разговор, в стаята надникна негостоприемният японец. Единият от американците рязко и гърлено му каза нещо на японски и монахът послушно се отдръпна, след което излезе и внимателно затвори вратата от външната страна. Доколкото разбирам, искате да ме попитате нещо, така ли? Вметна Марк. Струва ми се, че няма да научим много от вас, господин Бобров. О, не е зле, че знаете кой съм, възкликна Марк. Доста по-добре запознат с работите ви е Борис Ласкин. Марк кимна. Напълно съм съгласен с вас. Като изключим онези, които очистихте, единствено той е в течение на нещата. А вие? Нима Колбин не ви е казал нищо? Каза ми, но не всичко. Например, не ми каза, че ще го изкормите като свиня. Ние не сме давали подобни заповеди, побърза да възрази Джон. В такъв случай какво правите с онези, които нарушават заповедите ви? Наказваме ги. Отлично. И как точно? Те останаха в Русия. В момента са обявени за издирване и затова не рискуват да минат границата. Добре. Веднага щом се върна, ще ги накажа от ваше име. Ако изобщо се върнете. Защо? Няма да ме пуснете ли? О, вие не сте много интересен за нас, Бобров. Значи мога да си отида. А защо дойдохте всъщност? Защото при вас дойде Ласкин. Да, наистина дойде. А защо взривихте самолета? Не ние, а господин Лисовски го взриви. Тогава дайте ми възможност да го заплюя в лицето. С удоволствие бихме. Джон не успя да се доизкаже. Остър писък, преминал във вой, накара мъжете в стаята неволно да потръпнат. Някой тихо изруга на английски. Какво е това? Не какво, а кой, поправи го Джон с презрителна усмивка. Учителят като се запознава с Ласкин. Къде? Рязко попита Марк. Не бързайте за подвизи, Бобров. Ако Тацуа като ви се ядоса, вие ще умрете трудно, некрасиво и безславно. А процесът ще се нарича прогонване на бесовете. Но както виждам, нищо не може да ви спре, нали? Да, така е. Това прави чест на вашето мъжество, но започвам да се замислям дали сте с всичкия си. Така ли?
А вие, например, защо сте станали негов служител? Наивен въпрос. Това е работа, Бобров. Точно такава работа, на каквато бяхте вие при оня гангстер Колбин. Добре, няма да се препираме. Къде е той? Наблизо. Елате, ще ви заведа. 4. Следвайки Джон, Марк излезе от стаята, сподирен от погледите на белите монаси. Оказа се, че наистина не е далече, но двамата минаха по някакъв лабиринт от коридори, коридорчета и ниши. Влязоха в някакво помещение, където беше доста тъмно, така че не можеше да се преценят неговите размери. В центъра имаше голямо огнище, в което, весело попуквайки, гореше огън. Чу се мъжки глас, който рязко зададе някакъв въпрос на Джон. Той отговори. Същият мъж му каза още нещо, но все така на японски. Джон лаконично отсече. Хай! После пошепна на Марк. Имате късмет. Горкият Ласки не готов да говори, но от страх е забравил всички езици, освен на руски. Така че вие ще превеждате на мен, а аз на учителя. Само че не се опитвайте да хитрувате. Всичко ще бъде записано на магнетофонна лента, след което ще бъде проверено от нашите специалисти по руски. А те къде са в момента? Там, където трябва. Сядайте. Къде? Попита Марк, оглеждайки постлания с ругоски пот. За сега нямаше намерение да показва, че на времето доста беше поседял по-японски, коленичил, опрян на петите, макар и не точно върху ругоски, а върху тренировъчния тепих. Затова се отпусна на боцкащите остри татами така, както би седнал на някоя ливада. А когато настъпи пълна тишина, Марк дочу някъде отгоре приглушени стенания и хленч. Вдигна глава. Високо над огнището, в червеникавите от блясъци на огъня, се гледа нещо едро и бяло. После различи, че е гол човек, вързан с 4 синджира за ръцете и краката. Това можеше да бъде само Ласкин. Сега вече Марк си обясни оня писък, явно бяха спуснали Борис в огъня. Подемното устройство меко заскърца. Отново свалиха Борис към огнището. Светна прожектор. В лъчите му бялото тлъсто тяло на Ласкин приличаше на подготвена за грил кокошка. Стенанията се усилиха и от тялото неочаквано потече надолу прозрачна струйка. Огънят засъска. Мъжете в помещението грубо и злобно се разсмяха. После започна разпитът. Вървеше трудно и бавно. Не свикнал с подобна работа, Марк се изпоти, макар че бе отдалечен от огнището и в помещението бе доста хладно. Първо като задаваше въпроса си, после Джон го превеждаше на немски, Марк задаваше въпроса на руски, а когато получаваше отговора, го превеждаше на Джон. 15-тина минути след началото на разпита някакъв мълчалив монах донесе на Марк чашка ароматен чай, който пооблегчи напрежението. Кой си ти? Беше първият въпрос на като. Борис Ласкин, немски бизнесмен. Защо дойде тука? Да търся Лисовски. Кой е той Лисовски? Как кой? Той, дето ви донесе стоката и описанието на технологията? Бобров, Бобров. Трескаво се замоли Борис. Спаси ме. Всичко ще ти дам. Целият си дял. Какво говори? Попита Джон. Моли ме да го спася. Кажи му, че сам ще се спаси, ако каже цялата истина. Той е бизнесмен, колкото аз съм балерина. Чуваш ли, Борис, те казват, че не си никакъв бизнесмен. В същия миг заскърца лебедката и тялото бързо се заспуска към огъня. Борис закрещя и взе да се извива на синджирите, като се опитваше да изтегли нагоре провисналия си задник. Инквизиторите го подържаха над огъня 30 секунди, след което заповядаха да го издигнат. Гърлено заговори като. След него Джон, а после Марк. Борис, той казва, че не бива да мълчиш, защото иначе жив ще те опекат. И Борис забърбори бързо, толкова бързо, колкото имаше сили. Всичко си признавам. Завербуваме един служител на Германската федерална служба за разузнаване. Казва се Хелмут Шилер. Аз трябваше да работя сред руснаците, които пристигаха и се заселваха в Германия. Беше ми възложено да откривам представители на криминални структури, по възможност и шпиони. Фактически шпиони нямаше, но аз се запознах с съпругата на един голям руски гангстер, Лариса Колбина. Тя сподели с мен, че търси купувачи за плутония, който съпругът я взел от някакъв военен завод. По нареждане на Шилера си го представих като един от евентуалните купувачи. Цялата банда крадци, които успяха да изнесат плутония от Русия, трябваше да бъдат арестувани в Мюнхен.
но самолетът, с който тръгнаха от Хановер, се взриви във въздуха, а единият от бандата, Лисовски, изчезна на някъде с стоката. По-късно Шилер установи по своите канали, че Лисовски е заминал за Япония. Марк направо не вярваше на ушите си и не можеше да се отърси от чувството, че Борис Ласкин прави признание не на учителя като, а на него, капитан Майер. Аз не познавам никакъв Лисовски, отсече като. Джон продължаваше да превежда за Марк. Аз не съм поръчвал на никакви бандити никакви ядрени компоненти. Значи ти лъжиш? Затова ще отидеш в пречистения огън за съжаление, вече осквернен от твоите телесни течности. 5. Той е луд. Възкликна Марк. Без съмнение, съгласи се Джон. Междувременно бяха започнали да спускат Ласкин към огнището. Той крещеше и се гърчеше, може би от ужас или от болка. Марк потрепери при тая гледка. Скочи на крака и притича до ниската метална ограда на огнището и в мига, когато тялото на Борис се изравни с главата му, с саблен удар по тила лиши Ласкин от съзнание. Настъпи тишина. Марк се огледа. Той не бе забелязал, че в помещението вече бе запалено централното осветление. Тацуакато, дългокос мъж с кръгло лице и в скромно тъмно одеяние, седеше с кръстосани крака, наобиколен от старши монаси, или може би телохранители. Той строго гледаше с немигащ поглед чужденеца, прекъснал наказанието, явно разчитайки да го сплаши. Вие ли сте се обявили за нов Христос? Попита Марк. Като не го разбра. Обърна се към Джон и той му преведе. Като започна да говори, а Джон да превежда. Христос е казал, не с мир дойдох аз на земята, а с меч. Но дори да е така, за меча трябва да се търси достойна жертва. Това, което вършите с този нещастник, дори не е жестоко, а подло. Той е страхливец и каза всичко, което знае. Показа, че не иска и не умее да умре, така че вие сте длъжни да го умъртвите безболезнено. В противен случай не сте никакъв Христос, а по-скоро Хитлер. Докато Джон превеждаше, като бавно кимаше, сякаше съгласен с думите на Марк. После отговори и както се оказа, наистина беше съгласен. Да, момко, имаш право. Но ти си лековерен и доверчив. Аз изобщо нямам намерение да изгоря тук тая свиня. А дали Христос или Хитлер? И двамата са пророци. Това е всичко, време е да разговарям с Бога Отец. Ти можеш да се запознаеш с нашата вяра в компанията на белите братя. Именно на тях давам тая свиня. Тацуа като стана. Оказа се, че не бе седял на рогоската, а на малка плоска възглавница. Присъстващите, около 30 души, му се поклониха ниско. Придружен от двама монаси, учителят си тръгна през страничната врата. Междувременно Борис Ласкин бе свален от синджирите и отнесен на някъде. С широка, но равнодушна усмивка Джон каза на Марк. Елате сега в нашата стая, искам да си поприказваме. Когато се върнаха в стаята, там вече нямаше никой. Заповядайте, седнете, любезно го покани Джон. Да ви предложа ли нещо за пиене? Нима на монасите е разрешено да пият. Може би Марк не съвсем уместно се опита да го иронизира, но не му се искаше Джон да забележи как му бе подействала сцената с огнището. Нима вие сте монах? Възрази Джон. Тогава какъв е проблемът? Налейте ми нещо по-силно. И ако бъде уиски, моля ви, без вода. Американецът подаде на Марк чашата, налята до една четвърт с кехлибарено жълта, маслена на вид течност, а в своята добави газирана вода от сифона на масата. После двамата седнаха до нея като двама приятели или поне бизнес партньори, отпиха по глътка и Джон бавно заговори. Явно сте изненадан от онова, което каза новият син Божий, нали? И не можете да го проумеете? Впрочем сега ще ви обясня всичко. По-настоящем църквата пътят на истината е едно голямо и много профилно предприятие. Само от разпространението на проповедите и лекциите на учителя ние получаваме 18 милиона долара годишна печалба. Естествено, за това предприятие работят маса хора, а Тацуа като, който витае някъде между небето и земята, не е запознат с много неща. И може само да се радва, че нараства броят на вярващите, както и доходите на църквата. Така че всъщност ние имаме нужда от бомбата. А защо, не е ваша работа. По своите канали ние узнахме за намеренията на господин Шилер и решихме да го изпреварим. Но вашият шеф, господин Колбин, взе, че се заинати и за това комбинацията, която разигравахме, се отцапа с кръв. Марк понече рязко да прекъсне многословието на американеца, но се отказа.
А приятеля ви, господин Лисовски, нашите хора успяха да прилъжат едва в Германия. Тук обаче той заподозря нещо или просто се оплаши. Приспа нашия човек и изчезна заедно с документите. Напълно му влизам в положението. Все пак не се сдържа да вметне саркастично Марк. Даваме ви една възможност да изкажете комплиментите си лично на него. И как по-точно? Ще трябва да го намерите, господин Бобров. И да го доведете тук. Нали сте пристигнали в Япония с цел да го откриете? Да, но аз не горя от желание да го търся за друг. Ами търсете го заради себе си. Възкликна Джон. На нас ни трябва плутоният и технологията за неговата обработка. Ако се вярва на господин Ласкин, а на догъня човек трудно лъже, в Германия ви е очаквал затвор, а не някакви големи пари от сделката на века. Така че, както излиза, скъпоценната стока на Лисовски няма никаква стойност за вас. Че защо да го търся тогава? На вас ви трябва, търсете си го сами. Ние го търсим, а вие ще ни помогнете. Говорите така, сякаш има с какво да ме принудите. Прав сте. Имаме, весело и този път съвсем искрено се разсмя Джон. Стори ни се, че младата госпожица Шилер пристига тук не по молба на баща си, а да се позабавлява с вас. Марк пламна. Вие не сте монаси, а мръсни гадове. Емоции, господин Бобров. Очевидно любовта прави чудеса с хората, а? Вие зарязахте всякаква предпазливост, господин Бобров. Успяхме да ви проследим от аерогарата до хотела. Сега Кристина Шилер ще гостува на нас, докато не ми доведете вашия Лисовски. Ясен ли съм? Впрочем имате пълната възможност да напуснете страната, стига да поискате. Не, не искам, намръщено поклати глава Марк. Така си и знаех, удовлетворено кимна Джон. А за да не ме смятате за чак такъв изверг, ще ви дам помощник, който някога е живял в Съветска Русия. Джон натисна един бутон на интеркома и отривисто нареди. Да дойде Назарян. Глава 7. Майсторът на компютърната игра. 1. Това е всичко, което мога да ви кажа по въпроса, драги Саша. Налице е противоречие, от което старият мой сейф няма да извлече абсолютно никаква облага. Ако съм на грешен път, възложителят може само да се радва, още повече, че няма да се наложи да плаща. Ако пък моите наблюдения се окажат верни, в което съм почти сигурен. Не знам как господин Бибарцев ще се реши да ми плати хонорар. Така че, Сашенка, можем да смятаме моята работа за нещо като културно-просветна дейност на обществени начала, извършвана от пенсионерите в системата на прокуратурата. С това резюме завърши Семьон Семьонович Мойсеев устния си рапорт за компютърните кражби в банка Дук. Турецки изслуша стария си приятел и бивш колега внимателно, без да го прекъсва. В същност нямаше и нужда, Семьон Семьонович излагаше фактите обосновано и с необходимата квалификация. След направения отчет бившият прокурор и криминалист поизплакна пресиленото си гърло с малко чай, примесен с ром и мед. Известно време Турецки мълча, премисляйки чутото. После ободряващо каза. Вие би трябвало да работите още много и много време, Семьон Семьонович. Колко вярно предположихте, че най-напред на мен ще трябва да кажете своите заключения. Аз ще ги предам дословно на Бибарцев и същевременно ще го накарам да ви изплати дължимия хонорар. Не, не бива да го карате. Защо? Разбирате ли, Саша, ако беше отказал да плати, това вече е друго. Сега можете само да му намекнете. Да де, ще му намекна, т.е. Как мислите, Семьон Семьонич, защо прави всичко това? Въпросът може да бъде поставен другояче, за кого? Смятате, че зад него стоят рекетьори? Никак не е изключено. Би било прекалено жестоко, както казват сега, да обираш родния си баща, за да имаш заджобни разноски. При това Бибарцев старши е с модерни разбирания, взел го е на работа при себе си, дава му добра заплата. Хубаво е, въздъхна Турецки, когато можеш да вземеш на работа детето си. Но не винаги, както се уверихте. Ех, Семьон Семьонович, нали знаете, и богатите също плачат. Не сте ли опитвали да пиете рома и чая по-отделно? Ох, Саша, само газ и кръв не съм опитвал още. Значи, ще можем да обърнем по един чист ром, а? Навън е влажно и студено, пък и върлува страх от чеченски терористи. Абе то може, разбира се. Да не си спомнихте за ролята на пазач, която ви възложихме? Да. Свърши ли ви работа? И още как? Знаете ли, Саша, по
По какво се различават ромът и водката? По градусите. Не само. Ромът е тропическа напитка, той не загрява така, както водката. Имам и водка. Нима. О, бях забравил, Саша, колко много се издигнахте и какъв голям шеф станахте. Хайде и вие, Семьон Семьонич, перестройката ме издигна. А както ме е издигнала, така и ще ме събори. Само не казвайте, че не е по заслуги. Това вече ще бъде кокетство от ваша страна. Там е лошото, че понятието заслуги се тълкува от всеки началник по различен начин. Но хайде да пием, Семьон Семьонич, за нас и нашите заслуги. Без притеснение. За ваше здраве, Саша. Знаете ли, имам чувството, че искате да поприказвате с момчето, преди да отидете при директора на банката. Да, интуицията пак не ви лъже. Точно така смятам да постъпя. Но как ви хрумна да наречете момче той е здравеняк, който с ръка цепи тухлата на две? Така ли? Значи старческата дименция още не ме е подгонила. Защо? Знаех си аз, че този момък има някак твърде високо самочувствие за годините си, че върви през живота си твърде целеустремено.